23. Точно преди часа за затваряне на желязната маска Хекс се намираше в офиса си и клатеше глава към големия роб. Помежду им върху бюрото и лежаха още три пакетчета кокаин, белязани с символа за смърт. Занасяш ли се с мен? Иззех ги от един тип преди 10 минути. Задържа ли го? В границите на законното. Казах му, че имам да попълвам документи. Май забравих да му спомена, че е свободен да си тръгне. За щастие, е толкова пиян, че не го е грижа за гражданските му права. Тогава ще отида да поговоря с него. Той е там, където обичаш да ги намираш. Тя излезе и пое наляво. Стаята за разпити се намираше в далечния край на коридора и не се заключваше. Последното, от което се нуждаеха, бяха разправи из колдуелската полиция. А като се имаше предвид всичко случващо се под този покрив всяка нощ, всеизвестен факт бе, че полицаите непрестанно си вряха носа в клуба. Отвори вратата и изруга. Мъжът, седнал до масата, вече не беше на себе си, брадичката му беше отпусната върху гърдите, ръцете му висяха по край тялото, а краката му бяха сгънати в коленете и отпуснати настрани. Беше облечен като старомодно конте в стил стимпанк звезда. Носеше тесен черен костюм и бяла риза с висока дантелена яка и естествено, нищо не беше както трябва. На първо място тъканта. На второ, фактът, че нито една част от облеклото му не беше ръчно изработена. Даже копчетата. Но така ставаше, когато хора, обичащи да се правят на интересни, нагазяха дълбоко в исторически води. Винаги объркваха всичко. Звезда направление в научната фантастика, описващо цивилизация, освоила до съвършенство механиката и парните двигатели. Модата стимпанк съчетава съвременния стил на обличане с елементи и аксесуари, характерни за викторианската епоха, корсети, турнюри, жартиери, гети, цилиндри, джобни часовници, чадъри и т.н. Бел. Ред. Затвори тихо вратата, приближи си към него мълчаливо с стиснат юмрук. И удари по масата, за да го събуди. О, виж ти, имаше тънък бастун, с който допълваше туалета си. И пелерина. Мъжът отскочи назад и столът се залюля на два крака, а тя улови бастуна от абаносово дърво във въздуха и остави на гравитацията да реши какво да прави с човека. Очарователно. В отворената му уста зърна, че на съответните места бяха залепени фалшиви оголемени кучешки зъби от порцелан. Вероятно това го караше още повече да се има за Франк Лангела звезда. Звезда американски актьор, известен с ролята си на демоничния герой Борис Болкан в мистичния трилър на Роман Полански Деветата порта. Бел. Ред. Тя седна точно в мига, когато той се приземи по гръб и заоглежда сребърния череп на върха на бастуна му, а през това време той се надигна от пода, отупа панарския си костюм и вдигна стола, за да се настани отново на него. Приглади мастилено черната си гладка коса, където се виждаха корени с миши цвят. Да, ще те пуснем да си вървиш, заяви тя, преди да е попитал. И стига да ми кажеш каквото искам да знам, няма да замесваме приятелчетата ни от полицията. Да, добре, благодаря. Поне не се опитваше да говори с британски акцент. Откъде взе кокаина? Тя вдигна ръка, когато той отвори плювалника си. Преди да ми излезеш с номера, че принадлежи на твой приятел и ти само го съхраняваш, или че си взел сакото му назаем и той е бил в джоба, държа да те уведомя, че в полицията няма да повярват повече от мен на подобна глупост, а ти гарантирам, че ще имат възможност да изслушат лъжите ти. Настъпи дълга пауза, по време на която тя се взираше в него. Дори си беше сложил червени контактни лещи, за да придаде повече блясък на очите си. Запита се дали той някога е пробвал да се дематериализира през стена. Беше готова да му окаже съдействие да опита. Купих го на ъгъла на 38-ма. Преди около 3 часа. Не знам името на мъжа, но обикновено е там всяка вечер между 11 и 12. Само пакетчета с този символ и продава. Не. Мъжът като че се поотпусна, а акцентът му от Джерси стана по-изявен. Пласира всичко наред. През пролетта понякога не успявах да се добера до кокаин. Но не знам защо, от един месец насам, винаги има наличен. Това ми допада. Дали пък подражанието на Дракула не беше форма на бунт срещу култа GTL звезда. Звезда GTL, съкръщение от Джим, Тан, Лондри и Фитнес, Тен, Чисто бельо, реплика от американския сериал Джерси Шор, обобщаваща основните правила, които трябва да следва модерният мачо. Бел. Ред. Под какво име е известна стоката? Попита. Кинжалът.
пасва на това, което представлявам. Той посочи към дрехите си, а червеният камък на пръстена на кутрето му проблесна на светлината. Аз съм вампир. Сериозно ли? Мислех, че не съществуват. О, съвсем истински сме. Той хвърли многозначителен поглед, а очите му заблестяха похотливо. Мога да те запозная с някои хора. Да те заведа на сборище. Те не са ли за вещици? Имам три жени. Май е доста пренаселено у вас. Търся си четвърта. Интересно предложение, но съм омъжена. При произнасянето на тези думи нещо я прободе в гърдите. Щастливо, ако мога да допълня. Не беше сигурна заради кого от двама им добави последното. Боже, Джон. Почукването на вратата беше тихо. Да, викна тя през рамо. Имаш посетител. В мига, щом репликата стигна до ушите й, тялото й се събуди за живот и изведнъж почувства, че е готова да изхвърли навън този маскиран нещастник с главата напред. Джон беше подранил тази вечер, а нея това я устройваше. Приключихме, обяви тя и се изправи. Човекът също стана, като разшири ноздри. Боже, парфюмът ти е невероятен. Не носи подобни гадости в заведението ми или следващия път няма да има разговор. Ясно ли е? Отвори вратата и долови аромата на обвързан мъж, който се носеше от Хел Ренай. Мирисът на силни подправки изпълваше целия коридор. Ето го и него. В другия край. Застанал пред офиса й. Нейният Джон. Той извърна глава към нея, кимна и се усмихна с дяволит поглед в очите. А това значеше, че е повече от готов за нея. Красива си, произнесе фалшивият вампир, докато пристъпваше към нея. Тя точно се канеше да го фрасне, когато Джон зърна малкия надървен загубеняк. Не го прие никак добре. Дотича по коридора, а ботушите му блъскаха по пода с такава сила, че заглушаваха басовете на музиката от заведението. Палячото с неговата шапка и пелерина все още беше напълно съсредоточен върху нея, но това не продължи дълго. В мига щом зърна устремения към него почти 150 кг мускулест гигант, той се сгуши и скри зад Хекс. Много мъжествено. Да. Наистина добър екземпляр. Джон спря при вратата и блокира всякаква възможност за бягство, а красивите му сини очи гледаха свирепо на драмото и право към човека. Боже, искаше и се да прави секс с него, помисли си тя. Представи ги взаимно с небрежно махване с ръка. Това е Джон, мъжът ми. Джон, този човек тъкмо си тръгваше. Ще го изпратиш ли до вратата, скъпи? Преди фалшивият вампир да успее да отговори, Джон оголи зъби и просъска. Това беше единственият друг звук освен подсвиркване, който можеше да издаде, но той въздействаше по-добре от всякакви думи. О, Боже, промърмори Хекс и отстъпи рязко встрани. Мераклията се беше изпуснал. Джон на драго сърце щеше да се погрижи за изхвърлянето на буклука. Някакъв си тъпак от човешкия вид да гледа жена му по такъв начин. Мръсникът извади късмет, че Джон беше толкова настроен за секс. В противен случай би отделил малко време да му счупи някоя ръка или крак, за да му даде да се разбере. Стисна го здраво за врата и го затътри до задната врата, ритна я, за да я отвори, и го завлече на паркинга отзад. От устата на онзи се носеше нещо от родана. О, Боже, моля те, не ме наранявай. При това не без причина. Минимално количество здрав разум спираше Джон да не го убие. Тъй като нямаше друг начин да накара човека да го погледне, Джон завъртя от репката, сграбчи го за раменете и го повдигна, докато лъскавите му маркови обувки не увиснаха във въздуха. Когато срещна очите му с този нелеп фалшив червен цвят, Джон вкара Фрацлиота в транс и изтри спомените му за разкрилите се пред него оголемени кучешки зъби. После... изкуши се да му внуши кратка приказка за това, че вампирите наистина съществуват и ще тръгнат по петите му. Една стабилна доза предизвикана параноя бързо щеше да сложи край на цирка, който разиграваше този загубеняк. Но пък усилията не си струваха. Особено като се имаше предвид, че вече можеше да е в жена си. С едно последно раздрусване той пусна мъжа да си върви и онзи побягна колкото го държаха краката. Нямаше никакви мускули. Малко тренировка би му се отразила добре. Джон се обърна по посока на клуба и зърна до сградата, точно под светлината на охранителния прожектор до катито на Хекс. Представи си я яхнала мощната машина, прилепнала плътно към нея, да взема остър завой с пълна газ. Отиде до вратата и установи, че е отворена, а тя стоеше на прага.
Помислих, че ще му откъснеш главата, измърмори тя провлечено. Беше възбудена до крайност. Джон тръгна към нея и не спря, докато гърдите й не се притиснаха към неговите, а тя не се отдръпна дори на милиметър. Това, естествено, го разпали още повече. Боже, той и без друго непрестанно я желаеше, а тази само наложена раздяла, на която си играеха, засилваше още повече купнежа му. Искаш ли да влезем в офиса ми? Попита дрезгаво тя. Или да го направим тук отвън? Той просто кимна глуповато и тя се засмя. Какво ще кажеш да влезем вътре, та да не плашим децата? Да, за повечето хора сексът не включваше смукането на кръв. Докато го водеше, той наблюдаваше как ханшът ти се полюлява и се зачуди дали анатомично беше възможно езикът ти да увисне чак до земята. В мига, щом вратата беше заключена, се нахвърли върху нея, целуваше я страстно, а ръцете му бързаха да свалят тениската й. Тя зарови пръсти в косата му, а той се наведе, като мислено се благодареше на Всевишния, че любимата му не си правеше труда да си слага сутиен. Смучайки зърното и поставил ръка между краката й, той я положи върху документите, разстлани на бюрото. Следващият му ход беше да събуе кожените й панталони, след което вече проникваше в нея. Бързо и невъздържано чукане, от онези, при които се разместваха мебели и не оставаха незабелязани от околните. Втория път беше по-бавен. Третия път беше като онези чувствени лигавщини, които в киното заснемат с замъглен обектив. Типичният начин да подходиш към банкет. Първоначално се натъпкваш, за да потушиш глада. После се съсредоточаваш върху любимите си ястия и завършваш с изискан аперитив. Стигнаха до край едновременно, той, наведен над нея, а тя, обгърнала таза му с дългите си крака, и двамата притиснати един към друг толкова плътно, колкото изобщо беше възможно. Насред финалните тласъци по някаква причина той вдигна глава и се огледа. Насреща му имаше шкаф за папки и допълнителен стол. И по някаква причина за пръв път забеляза, че стената е изградена от бетонни блокчета и е боядисана в черно. Посока, в която се взираше от месеци. И нищо от видяното не беше достигало до съзнанието му. Сега обаче фактът, че това не е нейният дом, нито неговият, изведнъж се натрапи в главата му. Тя повече не го покани в хижата си при реката след онзи първи случая, последвал непосредствено разделата им. Също така не идваше и в имението. Джон затвори очи и се опита да възвърне връзката си с онова, което вършеше тялото му, но единственото, което изпита, беше далечно усещане за пулсиране някъде под кръста. Отново вдигна клепачи с желанието да зърне лицето й, но тя беше извила шия и успяваше да види само върха на брадичката й. А също и някакви разписания. За охранителите. Които биха могли да стоят точно пред вратата и да слушат. По дяволите. Това беше долнопробно. Той въртеше тайна любов. С собствената си жена. В началото му се струваше толкова вълнуващо. Откраднати срещи, каквито не бяха имали като гаджета. Смяташе, че винаги ще му се струва така забавно. Само че над тях от край време имаше надвиснали сенки, нали така? Стисна очи, осъзнал, че му се искаше да го прави в легло. Тяхно общо легло. И не защото беше старомоден, а защото му липсваше тя, спяща до него. Какво има, Джон? Отвори рязко клепачи. Не биваше да забравя, че тя е наясно с мислите му. Дори способностите и на Синбад да бъдеха оставени на страна, тя го познаваше както никой друг. И сега, когато зърна метално сивите й очи, гърдите му се стегнаха от тъга. Не му се говореше по въпроса обаче. Времето им заедно беше твърде кратко. Целуна я продължително и страстно, защото реши, че това е най-добрият начин за отвличане на вниманието и на двама им. И той подейства. Когато езикът ти срещна неговия, той отново се раздвижи в нея и дългите тласъци му предложиха утеха. Ритъмът беше бавен, не неумолим и той се отнесе на място, където съзнанието му се успокои. Този път финалът дойде като плавно надигаща се вълна и той се отдаде с известно отчаяние. Когато всичко отмина, както се случва с всеки оргазъм, изведнъж до слуха му твърде натрапчиво започнаха да достигат далечният тътен на музиката, потракването на токчета в коридора и приглушеното позвъняване на нечий мобилен телефон. Какво не е наред? Попита Хекс. Телата им се откъснаха едно от друго и той забеляза, че бяха почти напълно облечени. Кога за последно се случи да са съвсем голи? Боже! Беше в онзи блажен период след обвързването им.
което сега му изглеждаше като далечен спомен. Може би свързан с някоя друга двойка. Как мина нощта с Рот? Попита тя, докато вдигаше панталоните си. Това ли те тревожи? Не успяваше да фокусира разсъдъка си, но за щастие, ръцете му действаха съвсем добре, при това не само за да вдигнат ципа на панталона му. Срещата мина добре, но все пак е трудно да сме сигурни. Глимерата я е грижа единствено за благоприличието. Хеме. Тя нямаше кой знае какво да каже на тема братството. Но пък като се имаше предвид как се отнесоха към желанието и да се бие, Джон се изненада, че изобщо се поинтересува. А как мина твоята нощ? Изписа той. Тя взе нещо, върху което лежеше преди миг. Имаме нов дилър в града. Той лови малкото пакетче, което му подхвърли, и се намръщи, като видя символа, отпечатан върху целофана. Какво е това, подяволите? На. Древния език е. Да, и нямаме никаква представа кой стои зад всичко това. Но ти обещавам едно. Ще разбера. Кажи, ако мога да помогна. Ще се справя. Знам. Последвалата натрапчива и продължителна тишина му напомни къде се намираха в отношенията си. И къде не се намираха. Прав си, произнесе внезапно тя. Нарочно не те каня в дома си. И тук ми е достатъчно трудно да се разделяме. Бих могъл да остана. Да се преместя при тепи. Рот никога няма да го допусне. И ще е напълно прав, държа да допълня. Твърде ценен си за него, а моята хижа не може да се мери с имението по безопасност. Пък и какво ще правиш с Куин? Той също има право на нормален живот, а там, където сте в момента, разполага поне с някаква независимост. Да редуваме дните тогава. Тя вдигна рамене. А когато и това започне да не ни стига. Джон, с толкова разполагаме и повече, отколкото имат много други. Не мислиш ли, че Торби убил, за да има възможността да... На мен не ми стига. Аз съм ненаситен, а ти си моя шелан, не някоя на повикване. Аз не мога да се върна в имението. Съжалявам. Ако го сторя, накрая ще ги намразя. Също и теб. Иска ми се да игнорирам онова, което ме дразни, но не съм в състояние. Ще говоря с Рот. Не в Рот е проблемът. Те се съобразяват с теб. Всички до един. Когато той не отговори, тя се надигна. Положи длани върху лицето му и се взря в очите му. Така е писано да бъде. Сега върви, за да мога да затворя. И утре вечер се върни при мен веднага, щом можеш. Броя минутите. Целуна го настоятелно. После се обърна и напусна офиса. 24. Нолан се събуди от силен и ужасяващ писък, достоен да съпътства кърваво убийство. От ней миг да осъзнае, че звукът излиза от нея. Устата й беше широко отворена, тялото й беше напрегнато, а белите й дробове я изгаряха, когато издишаше. За щастие, беше оставила осветлението включено и трескаво огледа покритите с тапети стени на спалнята, завесите и покривката на леглото. После насочи вниманието си към робата. Да, беше облечена с робата си, а не с тънка нощница. Било е сън. Само сън. Не се намираше в изба под земята. Не беше във властта на Синбад. Съжалявам. Тя ахна, отскочи назад и се притисна към подплатената табла на леглото. Торменд бе влязъл в стаята й. Добре ли си? Попита. Тя дръпна рязко качулката на главата си и се скри под нея. Аз. Спомените от случилото се помежду им затрудняваха способността й да разсъждава ясно. Аз. Добре съм. Не мога да повярвам, пророни той с пресипнал глас. Боже. Толкова съжалявам. Няма извинение за онова, което извърших. И вече никога няма да те доближа. Кълна се. Болката в гласа му я измъчваше, като че бе нейна собствена. Всичко е наред. Напротив, не е. Дори те карам да сънуваш кошмари. Не ме стреснати. Беше нещо. Отдавнашно. Тя пое дълбоко дъх и продължи. Странно, че не бях сънувала. Онова, което ми се случи. Никога досега. Често мисля за него, но когато спя, виждам само тъмнина. А сега какво видя? Попита тихо той. Бях отново под земята. В избата. Миризмата там долу. Най-скъпа скрайб върджин. Миризмата. Тя обгърна тялото си с ръце и се почувства, сякаш отново се намираше зад дебелата дъбова врата. Буци сол. Бях забравила за буците сол. Моля. Там долу имаше буци сол за лизане, предназначени за животните.
По тази причина белезите ми не се заличиха. Винаги съм мислила, че е използвал някакъв вид симпатска сила или нещо друго, за да ми остави белези. Но не, имаше буци сол и осолено месо. Тя поклати глава. Напълно бях забравила за тях. Обягват ми толкова много подробности. Той изруга грубо и тя вдигна поглед към него. По изражението на лицето му личеше, че му се искаше да убие симпата още веднъж, но той бързо потисна емоциите си, защото не желаеше да я разстройва допълнително. Не мисля, че някога успях да ти кажа колко съжалявам, произнесе кротко той. По времето, докато бяхме в хижата на Дариас, и двамата с него толкова съжалявахме, че... Моля те, нека повече не говорим на тази тема. Благодаря ти. В последвалото неловко мълчание стомахът му издаде звук. Трябва да ядеш, промълви тя. Не съм гладен. Стомахът ти. Да гори в ада, ако ще. Вперила поглед в неподвижната му фигура, тя беше поразена от промяната у него, толкова бързо се беше върнал цветът на лицето му, стойката му беше по-изправена, а погледът му беше много по-буден. Кръвта притежаваше такава мощ, помисли си тя. Ще те храня отново. Той я изгледа, сякаш бе изгубила ума си, а тя вирна брадичка и срещна очите му. Несъмнено ще го сторя отново. Само за да види такова сериозно подобрение за толкова кратък период, тя беше готова да изживее миговете на ужас отново и отново. Завинаги щеше да остане пленница на миналото си, но само каква промяна бе настъпила у него, кръвта й го освобождаваше от изтощението, а това щеше да го поддържа жив на бойното поле. Как можеш да го кажеш? Гласът му вече бе толкова предрезгавял, че пресекваше. Просто така го чувствам. Не е редно заради чувство за дълг да бъдеш въвличена така дълбоко в твоя личен ад. Това аз си го решавам, не ти. Тор смръщи вежди. Фонзи килер ти беше като агне в кланица. Ако това беше истина, сега щях ли да си поемам въздух? Хареса ли ти кошмарът, който ти се присъни току-що? Позабавлява ли се? Тя се сви на мястото си, а той прекоси стаята, застана пред прозорците с спуснати капаци и се загледа, сякаш успяваше да види градината отвъд тях. Ти си нещо повече от прислужница или източник на кръв. Да служиш на другите е възвишена цел, заяви тя с подобаващо достоинство. Той хвърли поглед през рамо и очите му срещнаха нейните въпреки качулката. Но ти не го правиш, за да бъдеш възвишена. С тази роба прикриваш красотата и положението си, за да се само наказваш. Не мисля, че алтруизмът диктува такива крайности. Не ме познаваш, за да са ти известни мотивите ми. Бях възбуден. При тези му думи тя примигна. Няма как да не си го разбрала. Ами да, разбрала го беше, но... И ако отново впия забива вената ти, това пак ще се случи. Да, но ти не мислеше за мен, изтъкна тя. Това прави ли нещата различни? Да. Сигурна ли си? Попита сухо той. Все пак не предприе нищо, нали така? А едно хранене няма да е достатъчно. Минало е твърде много време. Вече имаш голям напредък, но скоро ще ти е нужно още. Той изруга, а тя отново вирна брадичка в отказ да се предаде. След известно време той поклати глава. Толкова си. Странна. Ще го приема като комплимент. Тор наблюдаваше Нолан от другия край на спалнята и нямаше как да не изпита респект към нея, макар очевидно да беше изгубила ума си. Излъчваше твърда решимост, въпреки следите от ухапване на шията си, въпреки че се събуди с писък и се озова лице в лице с един от братята. Боже, като чу този писък, само дето не нахълта вътре заедно с вратата. Образът ти, стиснала нож и посягайки на себе си още веднъж, го накара да действа, без да мисли. Но просто я завари надигнала се в леглото, в неведение за всичко останало освен случващото се в главата й. Буци сол. Дявол да го вземе. Крака ти, заговори нежно той. Как се случи? Той постави стоманена гривна около глезена ми и ме върза с верига. Когато? Ми се нахвърли. Тя се впи в плътта ми. Тор затвори очи, за да прогони образите. О, Боже! Не беше сигурен какво да каже след чутото. Просто стоеше на мястото си безсилен, натъжен. Изпълнен с желанието толкова неща в живота и на двама им да бяха различни. Мисля, че знам защо сме тук, заговори внезапно тя. Защото ти изкрещя. Не, имам предвид. Тя прочисти гърло. Винаги съм се чудила защо Скрайб Върджин ме призова в светилището.
но Ласитър, ангелът, е прав. Тук съм, за да ти помогна, както направи ти преди толкова много време. Нали помниш, че аз не те спасих? В крайна сметка не успях да го сторя. Все пак го направи. Тор клатеше глава, но тя продължи. Наблюдавах те, докато спиш. Още на времето, в древната страна. Винаги лежеше вдясно от огъня и спеше на една страна с лице към мен. Прекарвах часове да запаметявам начина, по който меките отблясъци от огнището танцуваха върху затворените ти очи, скулите, челюстта. Стаята изведнъж сякаш се сви около тях, стана по-тясна, по-малка, по-топла. Защо? Защото тя нямаше нищо общо с Симбата. Ти беше мургав, а той блед. Ти беше едър, а той слаб. Ти беше мил с мен. А той не. Ти беше единственият, който ме спираше да не полудея напълно. Не съм го знаел. Не желаех да го знаеш. След миг той произнесе мрачно. През цялото време си планирала да се самоубиеш. Да. Защо не го стори преди раждането? Боже, не можеше да повярва до какви откровения започваха да стигат. Не исках да обричам бебето. Бях чувала слухове какво сполетява онзи, който умре от собствената си ръка, и бях готова да се изправя пред последствията. Но едно неродено бебе, поначало идваше на света обградено от толкова тъга, не исках да му отнемам шанса да стори каквото може, та да подобри съдбата си. И все пак въпреки стореното тя не беше прокълната. Може би заради обстоятелствата. Бог знаеше, че е страдала достатъчно, за да избере такъв изход. В този момент той отново поклати глава. По отношение на храненето. Оценявам предложението ти. Наистина съм ти признателен. Но някак не мога да си представя, че повторението на сцена като тази долу би донесло нещо добро на някого от нас. Признай, че се чувстваш по-силен. Каза, че не си сънувала тази гадост, откакто се е случила. Един сън не е. За мен е достатъчен. Брадичката й отново се вирна и проклет да бъдеше, ако този и навик не беше. Е, не трогателен, не. Не, не беше трогателен. Наистина. Ако мога да преживея събитията, каза тя, мога да се справя и с спомените. В този миг, устремил поглед към другия край на стаята и станал свидетел на демонстрацията й на воля, той почувства връзка с нея, сякаш телата им бяха умотани заедно с въже. Ела при мен, призова го тя. Веднага, щом изпиташ потребност. Ще помисля, отвърна той. Сега добре ли си? Имам предвид в тази стая. Можеш да заключиш вратата. Ще бъда добре, ако отново се обърнеш към мен. Нолан. Това е единственият начин да се реванширам пред теб. Няма за какво да се реваншираш. Честна дума. Той се обърна и се запъти към вратата, но преди да пристъпи навън, хвърли поглед през рамо. Тя седеше, втренчена в преплетените си пръсти, с сведена глава. Оставяйки я на малкото покой, на който можеше да се радва, той отведе протестиращия си стомах в стаята си и се разоръжи. Наистина умираше от глад, апетитът му за храна дълбаеше бездънна яма в долната част на торса му и макар да му се искаше да го пренебрегне, нямаше избор. Поръча един поднос на Фриц, а после се замисли за Нолан и даде наставление на Догена да се убеди, че тя също ще получи нещо за ядене. После дойде време за душа. След като пусна водата, той се съблече и захвърли дрехите си небрежно на мраморния пот. Точно прескачаше купчината, когато зърна отражението си в голямото огледало над умивалниците. Дори за неговите незаинтересувани очи беше очевидно, че тялото му се е възродило, мускулите му бяха по-стегнати под кожата, раменете му се намираха обратно там, където им беше мястото, а не сведени до зоната на диафрагмата. Жалко, че не се радваше на възстановяването си. Влезе в остъклената кабина, застана под струята, разтвори ръце и остави водата да се стича по тялото му. Когато затвори очи, сякаш се върна обратно в килера, свел глава над шията на Нолан и поемащ от вената й. Трябваше да използва китката, а не шията. Като стана дума, защо не постъпи точно така? Изведнъж споменът го завладя изцяло. Вкусът, ароматът и усещането за притиснатото към него женско тяло накараха мозъка му да спре да функционира и задействаха сетивата му. Боже, тя беше. Като изгрева. Отвори очи и погледна надолу към члена си, който се бе пробудил още с първия образ.
Бе напрегнат в желанието си да получи внимание и Тор се оплаши, че възбудата му ще е като глада в стомаха, нямаше да миряса, докато той не направеше нещо по въпроса. Да бе, как ли пък не? Той да не беше някой вечно надървен тинейджер, току-що преминал през преобразяването си. Можеше да избира дали иска, или не иска да мастурбира и отговорът беше едно голямо не. Грабна сапуна, натърка краката си и си пожела да беше ви, не заради черните свещи и другите глупости. Но поне ако имаше мозъка на брата, би могъл да разсъждава за молекулярния стълеж на пластмасата или за химическия състав на флуоридната паста за зъби, или как бензинът кара колите да се движат. Или вероятно можеше да си мисли за мъже, и тъй като те не го вълнуваха, представата за тях би могла да доведе до милостиво омекване. Проблемът се състоеше в това, че той беше просто Тормент, син на Харм. Така че се оказа в позицията да си мисли за рецептата на кораби и Толхаус. Нямаше никаква представа от наука, не даваше пет пари за спорт и от години не беше чел вестници или гледал новините по телевизията. Плюс, че корабиите бяха единственото, което знаеше как да приготви. Какво се слагаше? Масло? Олио? Или маргарин? Не можа да се сети и започна да се тревожи, че на кулинарния канал в главата му не само му липсваше компетентност, но и нямаше да му свърши никаква работа и относно главния му проблем. Пробва отново. И единственото, което успя да си спомни, беше как да отвори пакет чипс. Объркан, напрегнат и отчаян, той затвори очи. И се замисли за своята Уелси, гола в семейната им спалня. Припомни си вкуса и усещането от допира и безбройните пъти, когато са били заедно, всички дни, прекарани след и в едно и задъхани до крайност. Хвана възбудата си и тапицира съзнанието си с образа на своята спътница, с което закри всичко, имащо нещо общо с Нолан. Не желаеше другата жена в личното си пространство, може и да му се налагаше да върши неща, които не му бяха приятни, но все пак имаше право да постави граници. Със сигурност не можеше да избира съдбата си, но фантазиите му определено се намираха под негов контрол. Потъркваше пениса си и се помъчи да си припомни всичко за своята червенокоса красавица, начина, по който косата й се разстилаше върху гърдите му, проблясването на влажната й женственост, как гърдите изтърчаха право нагоре, когато лежеше по гръб. Но сякаш разглеждаше историческа книга с избелели илюстрации, като че съзнанието му бе изтрило мастилото от страниците. Изгубил концентрация, той отвори очи. Дявол да го вземе. Изостави цялата глупава идея и се залови да прекарва сапуна през гърдите и подмишниците си. Господине! Повика го Фриц от стаята. Бихте ли желали нещо друго? Нямаше да моли Догена за порно. Би било гнусно, откъдето и да го погледнеш. Не, благодаря. Хубаво тогава. Спете спокойно. Да, добре. Ти също. След като вратата се хлопна, Тор сипа шампуан на косата си, както вероятно го правеха всички мъже, изстискваш на воля, натриваш в косата, сякаш се мъчиш да отстраниш петно от килим, и после стоиш под струята с часове, защото си използвал твърде много от каквото ти е купил Фриц. По-късно щеше да стигне до извода, че би било по-добре да остане с отворени очи. В мига, щом спусна клепачи, за да отмие пяната, топлите струи, плъзгащи се по тялото му, се превърнаха в ръце и потребността да стигне до край се върна по-силна и отпреди, членът му пулсираше, а топките му се стегнаха. На мига се озова обратно долу в килера с зъби, впити в гладката шия на Нолан, засмукваше и преглъщаше, за да напълни стомаха си, а ръцете му я притискаха силно към тялото му. Твоята шела не добре дошла в този момент. Той поклати глава при прозвучаването на гласа и в съзнанието му. Но после осъзна, че там се криеше отговорът. Отново стисна възбудата си и заяви на мозъка си, че образите са на неговата Уелси. Че чувството, осезанието, ароматът, вкусът. Всичко това представляваше неговата Уелси, а не друга жена. Това не беше спомен. Неговата Шелан се намираше отново при него. Изпитаното облегчение беше така внезапно, че той се сепна и отвори широко очи. Тялото му потръпваше, но не само заради оргазма, а и от изненада, че се случваше наистина, а не просто в света на сънищата. Докато се галеше и наблюдаваше как стига до край, ерекцията му вършеше онова, за което беше създадена. Гледката не беше еротична, а по-скоро биологична. Осъзна, че това представляваше просто функция на организма му. Също като дишането и яденето.
Да, усещането беше приятно, но същото важеше и за дълбокото поемане на въздух. В този вакуум от емоции, в тази самотна душ кабина всъщност всичко се изчерпваше с поредица от еякулации с помощта на простатата му. Чувствата придаваха съдържание на секса, независимо дали ставаше дума за фантазия или за акт с твоята спътница. Или с някоя друга, която не харесваш чак толкова много. Или не желаеш да харесваш, подсказа му един вътрешен глас. Когато тялото му приключи, той се стресна, че това е бил само първи рунд, защото ерекцията беше в пълна сила, точно както когато започна. Но поне нямаше усещането, че е изменил на спътницата си. Всъщност не чувстваше абсолютно нищо, а това беше добре. Изплакна се, излезе от кабината, избърса се с кърпа. И я взе със себе си в спалнята. Нямаше съмнение, че след като хапнеше и легнеше, положението щеше да стане доста мърляво, при това не поради някакви проблеми с храносмилането. Но всичко беше наред. Дотолкова наред, колкото някога можеше да бъде за него. Сексът с неговата Шелан беше значим, разтърсващ, горещ, преобразяващ. Това тук беше секс и колкото хрема. Стига да не мислеше за. Той си наложи да престане и прочисти гърло, въпреки че не говореше на глас. Стига да не мислеше за никой друг от женски пол, всичко щеше да е наред. 25. На следващата вечер Кор стоеше в нишата пред входа на една тухлена сграда в самия център на града. Потънала навътре с близо метър, тя оформяше пространство, наподобяващо ковчег, и му осигуряваше сянка, в която да се прикрие, както и защита от заблудени куршуми. Съвсем сам, той беше абсолютно бесен, докато оглеждаше района и държеше под око лъскавата черна кола, която проследи. Вдигна ръка и погледна часовника си. Отново. Къде бяха войниците му? Отделянето му от групата, за да последва Асейл, го доведе до тук, но преди да потегли, нареди на останалите да се присъединят към него, щом приключат с първата серия битки. Задача, която не би трябвало да представлява проблем. Всичко, което се налагаше да сторят, беше да направят оглед, като преминават от покрив на покрив в частта от града, където продажбата на наркотици беше най-активна. Никак не беше сложно. И въпреки това продължаваше да стои сам. Асейл все още се намираше в отсрещната сграда и по всяка вероятност общуваше с други хора, подобни на убитите от него предишната вечер. В нея привидно се помещаваше художествена галерия, но Кор беше старомоден, а не наивен. Всякакъв вид стоки и услуги биха могли да се договарят, в което и да е легитимно учреждение. Асейл се появи обратно навън след близо час и лампата над задния вход на галерията освети гъстата му черна коса и чертите, придаващи му вид на хищник. Ниската му спортна кола, с която сновеше насам-натам, беше паркирана наблизо и докато я заобикаляше, на малкия му пръст проблесна пръстен. С тези си движения и с типичното си черно облекло той изглеждаше. Всъщност, точно като вампир. Жесток, чувствен, опасен. Спря при вратата на колата и бръкна в сакото си за ключовете. И в следващия миг се обърна към Кор с пистолет в ръка. Наистина ли мислиш, че не съм наясно от кога ме следиш? Акцентът му беше толкова характерен за древния свят и толкова натрапчив, че би звучал като чужд език, ако Кор не познаваше от първа ръка въпросния диалект. Къде бяха проклетите му войници? Когато Кор се подаде от сенките, самият той с автоматичен пистолет в ръка, забеляза не без задоволство, че другият мъж се притесни до някъде, когато го разпозна. Може би си очаквал брат. Произнесе бавно кореспондент, а Сейл не снижи долото. Бизнесът ми си е мое лично дело. Нямаш право да ме следиш. А моят бизнес е какъвто аз реша да бъде. Методите ти няма да проработят тук. И за какви методи става дума? Тук съществуват закони. И аз така чух. И съм абсолютно убеден, че нарушаваш поне няколко. Не говоря за тези на хората. Като че те бяха без всякакво значение. Но поне по този въпрос можеха да постигнат съгласие. Според древните закони. Вече сме в новия свят, Асейл. Нови правила. Според кого? Според мен. Мъжът присви очи. Вече престъпваш всички граници. Твоите заключения са си твои собствени. Тогава ще се придържам към тях. А сега те оставям. Освен ако не планираш да ме застреляш. Но в такъв случай ще те взема със себе си. Той вдигна другата си ръка. В нея държеше малък черен телефон.
Само да сме наясно. Бомбата, прикрепена към шасито на колата ми, ще се задейства чрез едно докосване с палец, а именно такава инстинктивна реакция би се получила, ако пратиш куршум в гърдите или гърба ми. О, и може би трябва да добавя, че радиусът на експлозията покрива и мястото, на което стоиш, а детонацията е толкова силна, че няма да имаш възможност да се дематериализираш достатъчно бързо. Кор се засмя с искрено уважение. Знаеш какво казват за самоубийците, нали? За тях няма небитие. Ако ти ме простреляш пръв, няма да е самоубийство, а самозащита. И си склонен да го изпробваш. Ако ти си склонен. Асел изглеждаше напълно безгрижен, сякаш и двата варианта го устройваха, бе готов да живее или да умре, жестокостта и болката не го притесняваха. Но в никакъв случай не правеше впечатление на равнодушен. От него би излязъл изключителен войник, помисли си кореспондент, стига да не беше кастриран от мамчето си. Значи, твоето решение, промърмори Кор, се изразява във взаимно унищожение. Да. Какво да бъде? Ако Кор имаше на разположение подкрепление, щяха да съществуват и по-добри начини да се справят с ситуацията. Но не, от войниците му нямаше и следа. А според един от фундаменталните принципи на войната озовеш ли се лице в лице с равностоен противник, който е добре подсигурен и не му липсва кураж, не нападаш, оттегляш се, прегрупираш сили и оцеляваш, за да можеш да се биеш при обстоятелства, по-благоприятни за победата ти. Освен всичко друго Асейл трябваше да бъде запазен жив достатъчно дълго, та кралят да се срещне с него. Но ситуацията не беше по вкуса на кореспондент и настроението му, поначало мрачно, сега беше в най-черни краски. Не каза нищо повече. Просто се дематериализира в друга пряка на около 800 метра разстояние, като остави изчезването му да говори само за себе си. Когато прие форма до един затворен павилион за вестници, вътрешно направо кипеше. Безпомощността му при сблъсъка с Асейл усили яростта му, която се насочи изцяло към войниците му. Започна лично да ги издирва, като тръгна от една изоставена сграда, мина през ателие за татуировки и пансион и накрая ги откри на небостъргача. Когато прие форма, те всички бяха там. Помайваха се, сякаш нямаха нищо за вършене. Гневът изпълни всяка вена в тялото му и закипя в него до точка, в която започна да усеща умопомрачението да пулсира в черепа му. Разбира се, това се дължеше на глада му за кръв. Ала това, че разбираше къде се корени раздразнението му, никак не го смекчаваше. Къде бяхте, подяволите? Кресна, докато вятърът свистеше около него. Нареди ни да чакаме тук. Казах ви да ме намерите. Трол вдигна ръце. Дявол да го вземе. Нужни са ни телефони, а не. Кор се хвърли към другия мъж, сграбчи го за палтото и го запрати към една метална врата. Внимавай с тона си. Прав съм. Няма да водим отново този спор. Кор рязко се отдалечи от подчинения си, а дрехата му се изду от топлия вятър, духащ над града. Трол обаче не се предаваше. Можехме да сме там, където ни искаш. Братята имат мобилни. Той се обърна. Майната им на братята. Бихме се справили по-добре, ако разполагахме с начини да комуникираме. Братята са слаби, защото разчитат на технологиите. Трол поклати надменно глава като аристократ, който разбира повече от нещата. Не, те живеят в бъдещето. И ние не можем да се мерим с тях, ако продължаваме да стоим в миналото. Кор сви ръцете си в юмруци. Баща му, по-точно Бладлетър, би блъснал кучия син от покрива на сградата заради наглостта и непокорството му. И Кор направи крачка към другия мъж. Но не, помисли си той, подчинявайки се на хладната логика. Имаше и по-целесъобразен начин да се справи с това. Отиваме на бойното поле. Незабавно. Отправи поглед към Трол. Имаше един единствен приемлив отговор и другите го знаеха, ако се съдеше по начина, по който сграбчиха оръжията си и се подготвиха за сблъсък с врага. И да, вечното конте Трол, който държеше на обществените порядки дори във военна ситуация, естествено, се подчини. Но имаше и други причини, поради които той изпълняваше безпрекословно и стриктно всички заповеди. Дългът, който смяташе, че трябва да изплаща вечно, и обвързаността му с останалите копелета, която се усили с годините и беше взаимна. До някъде. И разбира се, скъпата му покойна сестра, която в известен смисъл още беше с него. Но на практика тя в по-голяма степен беше с кореспондент.
Той кимна и войниците поеха като поток свободни молекули през лабиринта от тесни улици. В този момент Кор си припомни онази отдавнашна нощ, когато в бедните райони на Лондон един изискан джентълмен се обърна към него с ужасяващо предложение. Но отплатата за исканата услуга беше много повече, отколкото Трол бе предполагал. Да накара Кор да убие насилника на сестра му, бе струвало на Трол повече от шилингите в джоба му. Той бе принуден да заплати за това с целия си живот. И изплащането на дълга го превърна в нещо много повече от член на Глимерата, който по случайност носеше име на братството. Трол не само се бе оказал достоен наследник на рода си, но надмина всички очаквания. Далеч надмина всички очаквания. В действителност, Кор се съгласи на сделката, за да използва вампира като пример за слабост пред останалите. От Трол се очакваше да представлява жалка противоположност на истинския воин, унизен, хленчещ Лиглю, който с времето щеше да се пречупи и да се превърне в техен роб. Но ето как се бяха развили нещата. Уличката, в която приеха форма, беше задушна и воняща на пот заради лятната жега, а когато войниците му се разпръснаха около него, я запълниха изцяло от стена до стена. Винаги ловуваха в група, за разлика от братята, винаги се движеха заедно. Така че всички видяха онова, което се случи в следващия миг. Кор измъкна един от кинжалите си, стисна го здраво за дръжката и се обърна рязко към Трол. Наръга го в корема. Някой изкрещя. Неколцина изругаха. Трол притисна раната си и се сви. Кор го хвана за рамото, измъкна оръжието си и го намушка отново. Мирисът на прясна вампирска кръв беше непогрешим. Нужни бяха обаче два източника, а не само един. Прибра оръжието си и бутна Трол, който се просна на земята. После взе един от кинжалите му и прекара острието по вътрешната страна на предмишницата си. Прокара окървавената си ръка по тялото на Трол, а после пъхна окървавения кинжал в ръката на войника. Клекна и прикова свирепия си поглед в очите му. Когато братята те открият, ще те приберат и ще се погрижат за теб, а ти ще установиш къде живеят. Ще им кажеш, че съм те предал и искаш да се биеш редом с тях. Ще се престориш, че си на тяхна страна и ще намериш начин да проникнем в дома им. Той тикна пръст в лицето на мъжа. И понеже си толкова вманиачен на тема обмен на информация, ще ми казваш всичко. Имаш 24 часа, а после двамата с теб ще се срещнем отново. В противен случай останките на сестра ти ще свършат по много мерзък начин. Очите на Трол се разшириха върху пребледнялото му лице. Да, тя е при мен. Кор се наведе още по-ниско, докато носовете им почти се докоснаха. Беше с нас през цялото време. Така че, предупреждавам те, не забравяй на кого е редно да си предан. Ти. Кучи син. Такъв съм. Имаш време до утре. На небостъргача в 4 сутринта. Бъди там. Очите на Трол плъмтяха, когато срещнаха тези на Кор, и ненавистта в тях беше достатъчен отговор. Прахът на мъртвата му сестра беше укор и те двамата бяха наясно, че след като бе способен да изпрати дясната си ръка в леговището на звяра, за него нямаше да е кой знае какво да хвърли останките и в кофа за буклук, в някоя мърлява туалетна или в кошничките за пържене на Макдоналдс. Но мисълта за това беше повече от достатъчна да разтърси Трол. И също както преди толкова много време, сега отново щеше да се жертва заради онази, която беше изгубил. Кор се изправи и рязко му обърна гръб. Войниците му стояха рамо до рамо, заплашителна стена, която го наблюдаваше. Но той не се боеше от бунт. Всички до един бяха отгледани, ако можеше да се използва тази дума, от Бладлетър, обучени от този садистичен вампир на изкуството на боя. И на стремеж към отмъщение. Ако бяха изненадани, то бе само от факта, че Кор не е предприел по-рано подобна стъпка. Върнете се обратно в лагера за остатъка от нощта. Имам среща, на която трябва да отида. Ако се върна и открия, че някой от вас липсва, ще го издира и няма да го оставя просто ранен. Те си тръгнаха, без да поглеждат към Трол. Всъщност и към Кор не погледнаха. Мъдро решение. Яростта му се беше изострила повече и от кинжала. След като Трол беше оставен сам в уличката, той положи длан върху раната на корема си и я притисна, за да намали загубата на кръв. Макар тялото му да беше прерязвано от болка, зрението и слухът му бяха неестествено изострени, докато анализираха обграждащата го обстановка. Издигащите се над него сгради бяха високи и неосветени. Прозорците, тесни и издебели матови стъкла.
Във въздуха се носеше аромат на печено месо, като че се намираше недалече от ресторант с барбекю. Отдалече се чуваха клаксони на коли, изскърцването на спирачките на автобус и пискливото кискане на жена. Нощта едва започваше. Всеки би могъл да го открие. Приятел. Враг. Лесър. Брат. Поне Кор го остави с кинжал в ръката. С сподавена ругатня се претърколи на една страна и направи опит да се изправи. Това сложи край на острото и ярко възприемане на света. При новия пристъп на агонизираща болка всичко около него като че избледня, а бомбата в стомаха му избухна с такъв магнитуд, че той се запита дали не е разкъсал нещо. Отпусна се обратно и се замисли, че Кор може би беше на грешен път. Нищо чудно тази пряка да се окажеше неговият ковчег, а не тепсията, на която искаше да го поднесе на братството. И докато лежеше и агонизираше, Трол си даде сметка, че е трябвало да бъде по-предвидлив. С течение на времето свикна да се държи непредпазливо скор, така както гледач на тигри може да стане небрежен. Приемал бе за даденост някои модели на поведението му и ги бе тълкувал неоснователно като безопасни и предсказуеми. В действителност опасността не беше изчезнала, а дори беше нараснала. И както в самото начало на общуването му с Кор той оставаше в плен на обстоятелствата, които ги бяха събрали. Неговата сестра. Красивата му и чиста сестра. Беше с нас през цялото време. Трол изстена, но не заради болката. Как се беше добрал Кор до праха й? Прие, че семейството му е устроило подобаваща церемония и се е погрижило за нея, както бе редно. И как би могъл да допусне нещо друго? Щом сделката влезе в сила, не му се разрешаваше да се вижда с майка си или с брат си, а бащата му беше умрял 10 години по-рано. Несправедливостта беше нечувана. Беше се надявал, че в смъртта си тя ще получи заслужен покой. Нали небитието беше тъкмо мястото за души, светли и прекрасни като нейната. Но без церемония. Най-скъпа Скрайб Върджин, сигурно е бил отказан достъп. Ново проклятие се бе стоварило върху него. И върху нея. Докато се взираше в небето, от което не успяваше да зърне почти никакво късче, той се замисли за братята. Ако го откриеха, преди да е умрял, и ако го приберяха, както допускаше Кор, щеше да свърши онова, което се искаше от него. За разлика от останалите копелета, той изпитваше лоялност, която не беше нито към краля, нито към Кор или побратимите му, макар в действителност да бе започнала да клони към въпросните мъже. Не, неговата преданост беше към друг. И Кор го знаеше. И именно поради тази причина този деспот отдавна беше положил усилия да се подсигури допълнително срещу евентуално измъкване на Трол. В началото прие, че вонята, която долови, идва от гниещата храна в някоя кофа за буклук, донесена от топлия повей на постоянно сменящия посоката си вятър. Но не, в ужасяващия букет от аромати се съдържаше издайническа сладост. Повдигна глава, погледна към долната част на тялото си и към простиращите се пред него десетки метри улица. В края на пряката трима лесари влязоха в полезрението му. Смехът им беше неговият погребален звън и въпреки това той установи, че се усмихва, дори след като проблясъците му подсказаха, че са извадили ножове. Мисълта, че съдбата осуетява плана на Кор, му се струваше напълно приемлив изход от ситуацията. Но сестра му, как би могъл да й помогне, ако е мъртъв? Докато убийците се приближаваха към него, той знаеше, че онова, което се канеха да му сторят, щеше да накара болката в стомаха му да изглежда като обождане на пръста. Трябваше да се бори и щеше да го стори. До последния удар на сърцето си, до последното издихание, откъснало се от устата му, щеше да се бори с всички сили за единственото, заради което му оставаше да живее. 26. Проклет да беше, но Тор забелязваше разликата у себе си. Колкото и да мразеше да го признае, когато заедно Джон и Куин поеха към своя район от централната част на града, той се чувстваше по-силен, по-пъргав. С по-ясно съзнание. И сетивата му се бяха пробудили. Вече нямаше проблем с пазенето на равновесие. Зрението му беше на ниво. Колкото до слуха му, успяваше да долови драскането на ногтите на плъховете, докато се щураха, за да се изпокрият. Никога не осъзнаваш колко гъста е била мъглата, докато не се вдигне. Безспорно храненето представляваше нещо могъщо, особено при неговия тип работа, и да, очевидно се нуждаеше от нова професия. Счетоводител. Берач на памук. Психотерапевт на кучета. Всичко,
при което цяла нощ седиш на задника си. Но пък, от друга страна, не би могъл да отмъсти за Уелси, докато върши нещо такова. И след всичко случило се предишната нощ, от станалото в килера до онова, което правеше със себе си, след като най-накрая се озова в леглото, му се струваше, че има какво да изкупва пред нея. Боже, фактът, че Нолан му даде такава сила, го караше да си мисли, че по някакъв начин паметта на Уелси е била потъпкана, опетнена, съсипана. Когато се храни от избраницата Селена, това не го притесни толкова много, може би защото още се намираше в състояние на шок и ступор. Или по-вероятно, защото не изпита и най-малка възбуда преди, по време или след това. Дявол да го вземе, беше толкова готов за битка тази нощ. И на по-малко от три пресечки намери каквото търсеше, смъртта на Лесари. Когато той и момчетата се затичаха, без да обелят дума, той не извади нито едно от оръжията си. При настоящото си настроение предпочиташе ръкопашен бой, ако извадеше късмет. Викът, прозвучал на фона на далечния приглушен звук от трафика, не беше дошъл от жена. Плътен и дрезгав, той можеше да се е откъснал само от гърлото на мъж. До тук с тактиката за тиха атака. Увеличи скоростта си и зави зад близкия ъгъл. Натъкна се на стена от различни аромати, които не беше проблем да определи. Вампирска кръв, два вида, и то мъжка. Лесърска кръв, един вид, воняща и противна. И естествено, в близост зърна повален на асфалта вампир, имаше и двама лесари на крака, а един се гърчеше на земята, явно току-що наръган в лицето, което обясняваше воя. С това се изчерпваше информацията, която му бе нужна. Втурна се напред и се хвърли върху единия от лесарите, приметна ръка около шията му и го запокити във въздуха. Гравитацията си свърши своето и врагът се размаза на пътя по лице. Изкушението здраво да го нарита беше голямо, но фактът, че някой лежеше ранен насред улицата, правеше ситуацията спешна. Извади един от кинжалите си, прободе кучия син в гърдите и възобнови позицията си за битка, преди още светлината да е избледняла. Вляво от него, Джон се беше заел с лесара с кървящото лице, като го запращаше при нечестивия му създател. Куин беше избрал опция номер 3 и запрати третия лесър с глава в стената. При липсата, поне за момента, на повече врагове, с които да влезе в схватка, той стича към повеления мъж. Трол, произнесе, когато успя да види лицето му. Войникът лежеше по гръб и притискаше корема си с ръка, а в другата държеше кинжал. Кръвта беше много. Болката явно бе нетърпима, ако се съдеше по измъченото му изражение. Джон. Куин. Викна Тор. Дръжте си очите отворени за копелета. Когато в отговор получи подсвиркване и разбрано, се наведе ниско и провери пулса. Лекото трептене, което долови, не беше добър знак. Когато се надигна, срещна светло-синия поглед на другия вампир. Ще ми кажеш ли кой ти причини това, или ще ме оставиш да гадая? Трол отвори уста, изкашля малко кръв и затвори очи. Добре, ще заложа на шефа ти. Как се справям? Тор повдигна ръката на мъжа и огледа раната. Раните беше по-точно казано. Мястото ти никога не е било до това копеле. Не отговори, но поне все още не беше изпаднал в несвяст. Дишането му беше твърде участено, което говореше за болка, изпитвана в пълно съзнание. Както и да е. Кор беше единственото обяснение. Шайката копелета винаги се биеха заедно и никога не биха изоставили войник. Освен ако Кор не им наредеше. Между другото, кръвта беше от двама души. Явно е имало ръкопашен бой с кинжали. Какво се случи? Двамата се сдърпахте какво да ядете за последното хранене. Или може би заради стила на облеклото ви? Или беше за нещо по-сериозно? Холмър Симпсън срещу Фред Флинтстоун? Тор действаше бързо, докато обезоръжаваше Трол. Отне му две огнестрелни оръжия в нелошо състояние, голямо количество муниции, няколко ножа, кабел за душене и... Кротко, кресна, когато Трол вдигна ръка. Улови я безпроблемно и я свали обратно на земята без почти никакво усилие. Резките движения ще ме накарат да завърша започнатото от кореспондент. Кинжал е наглезена. Изграчи Трол в отговор. Тор повдигна крачолите на панталоните му и вижти, още метал. Поне те е поддържал добре въоръжен, промърмори Тор, докато вадеше мобилния си телефон и звънеше в имението. Възникна проблем, съобщи той, когато ви вдигна. След размяна на няколко реплики с Вишас, двамата с брата решиха да преместят кучия син в тренировъчния център.
Все пак врагът на твоя враг можеше да ти бъде и приятел. При подходящите обстоятелства. А и целият мис, обгръщащ имението, би могъл да обърка всичко, от GPS до дядо Коледа. Нямаше начин бандата Копелета да открие двойника, дори това да се окажеше капан. 10 минути по-късно Бъч пристигна с ескалейда. Трол не изрази мнение по въпроса, когато го вдигнаха и отнесоха до джипа, за да го натоварят на задната седалка. Вече беше изпаднал в безсъзнание. Добрата новина беше, че в това си състояние не представлявате непосредствена заплаха, но нямаше да изле и да успеят да го свестят. Средство за размяна. Източник на информация. Изтривалка. Възможните му приложения бяха безброй. Точно пътник, за какъвто си мечтая, отбеляза Бъч, докато се качваше обратно зад вулана. Няма да пуска изнервящи коментари от задната седалка. Тор кимна. Идвам с теб. Първият прозвучали стрел дойде от 40-мм оръжие на Джон и Тор мигом се обърна в готовност за битка, като едновременно затръшна вратата на ескалейда и посегна за своя собствен пистолет. Вторият изстрел дойде от врага, който и да беше той. Макар че се хвърли зад бронирания джип за прикритие, Тор потупа покалника, за да даде знак на Бъдж да потегля. Трол беше твърде ценна придобивка, за да се губи време заради група лесари. И по-лошо, можеше да са копилетата. Братът натисна гъста, а задникът на Тор остана на течение, но той бързо се погрижи за себе си, сви се на кълбо и се превърна в стегната движеща се мишена, която трудно можеше да бъде улучена. Куршумите валяха около него, само че онзи с пръста на спусъка нямаше представа как се улучва движеща се плячка. Рикуширащите в асфалта куршуми доближаваха тялото му, но недостатъчно бързо. Той се добра до контейнер за буклук и се скри зад него, подготвен да отвърне на огъня веднага, щом установеше къде се намират неговите момчета. В улицата настъпи тишина. Не, това не беше съвсем вярно. Прокапване в краката му, като че нещо се стичаше от дъното на големия контейнер за буклук, го накара да се намръщи и да погледне надолу. Не идваше от контейнера. Подяволите! Беше улучен. Като сканиращ компютър, той анализира тялото си и идентифицира местата на нараняванията си. Торса, от лявата страна, в ребрата. От вътрешната страна на ръката над лакътя, 10 см под мишницата. И това беше всичко. Дори не беше почувствал стълкновението с куршумите и не изпитваше слабост заради болката или кръвозагубата. Проклетото хранене беше като да сипеш бензин в резервуара си. Разбира се, не беше за подценяване и факта, че куршумите не бяха засегнали нищо важно, отраскванията бяха повърхностни. Подаде глава иззад контейнера и не видя никого, но чувстваше убийците наоколо. Поне не успяваше да подуши друга прясна кръв освен своята. Значи, Куин и Джон бяха добре, слава Богу. Последвалото затишие започна да му лази по нервите. Особено след като се проточи. Някой трябваше да рестартира тази битка. Бъч пътуваше с тиктакаща бомба в колата и той искаше да е в имението, когато братът пристигнеше там. Затишието продължаваше. Неочаквано отново си припомни онази безподобна сцена от Килера, своя глад и съпротивата на Нолан, мощната реакция на тялото си. Завладелият го гняв съсипа концентрацията му и отклони вниманието му от битката. Постави го точно там, където не желаеше да бъде. В съзнанието му цареше пълен хаос, гърдите му горяха и му се прииска да закрещи. Вместо това избра друг начин да се разсее от мислите си. С две полуавтоматични оръжия, насочени пред себе си, той изскочи иззад контейнера. Превърна се в същински гръмоотвод. Занатискаха се спусъци. Разлетя се лово. И той беше мишената. Рамото му отскочи назад и Тор знаеше, че отново е улучен, но не обърна никакво внимание. Фокусира се върху мястото, откъдето идваха изстрелите и започна да стреля с двата си полуавтоматични пистолета към един тъмен ъгъл, като изпразваше пълнителите отново и отново, докато същевременно пристъпваше напред. Някой крещеше, но той не можеше да го чуе. Беше превключил на автопилот. Беше неуязвим. Когато дойде обаждането в клиниката, Нолан се намираше в главната манипулационна на тренировъчния център, за да достави купчи на сгънато операционно облекло, още топло от сушилнята. Седнала пред бюрото си, доктор Джейн се наведе към телефона. Той е какво? Ще повториш ли? Кой? И го водиш тук? В
този миг вратата се отвори с замах и Нолан направи неволна крачка назад. Братята Вишас и Рейч изпълниха помещението, когато влетяха в него. Двамата бойци бяха мрачни, очите им бяха потъмнели, веждите смръщени, а телата напрегнати. В десните им ръце имаше кинжали. Почакай, да, те са тук. Кога се очаква да пристигнеш? Да, добре, ще го очаквам. Джейн затвори и вдигна поглед към мъжете. Предполагам, че вие отговаряте за сигурността. Точно така. Виша скимна към операционната маса. Така че няма да мога да ти асистирам. Защото ще държиш нож, опрян в гърлото на пациента ми. Схвана ситуацията. Къде е Елена? Разговорът продължи, а през това време доктор Джейн подготви апаратурата и инструментите. В последвалия хаос Нолан се помоли да не бъде забелязана. Кого ли караха? Вишас, сякаш бе прочел мислите й, погледна към нея. Всички лица, нямащи връзка с операцията, трябва да напуснат тренировъчния център. Телефонът на бюрото отново иззвъня пронизително и Джейн още веднъж долепи слушалката до ухото си. Ало? Куин? Какво има? Какво? Какво е направил? Очите на жената стрелнаха Вишас, а лицето й пребледня. Колко е зле. Нужен му е транспорт. Имаш ли? Слава Богу. Да, аз ще се погрижа. Тя остави слушалката на мястото и заговори глухо. Той е ранен. На няколко места. Мани. Извика. Пристига още един ранен. Тормент. Вишас изруга. Ако Траудори само го е докоснал. Излязъл е насред дъжд от куршуми, прекъсна го Джейн. Всички замръзнаха по местата си. Нолан протегна ръка към стената, за да се задържи права, Рейч произнесе тихо. Моля. Не знам много повече от това. Куин само каза, че е излязъл от прикритието си, извадил двата си пистолета и просто тръгнал срещу валящите куршуми. Другият лекар, Мануел, влетя от съседното помещение. Кого очакваме? Последваха още много приказки, плътните гласове се смесваха с по-тънкия женски. Елена, сестрата, също се появи. После още двама братя. Нолан потъна по-дълбоко в ъгъла до шкафа с медицински материали, за да не се пречка, взря се в пода и започна да се моли. Когато в полезрението й влязоха чифт големи черни ботуши, тя поклати глава, защото знаеше какво ще й бъде казано. Налага се да си тръгнеш. Тонът на Вишас беше спокоен, но категоричен. Почти приятелски, което беше нещо ново. Тя вирна брадичка и срещна ледените му, подобни на диаманти очи. Всъщност ще се наложи да ме убиете и да извлечете тялото ми навън, ако искате да напусна. Братът се намръщи. Виж, ще докарат опасен. Внезапно прозвучалото глухо ръмжене изненада мъжа. Странно, помисли си Вишас, решил, че самият той го издава несъзнателно. Не, не беше той. Идваше от нея. Предупреждението се надигаше от нейните гърди и се откъсваше от нейните устни. Прекратявайки звука, тя произнесе. Ще остана. В кое помещение ще бъде настанен? Ви примигна напълно втрещен, а това усещане не му беше твърде познато. След миг хвърли поглед през рамо към спътницата си. Джейн, къде ще оперираш Тор? Тук. Трол ще бъде настанен във втората операционна. Там вратите са по-малко и шансът за бягство е минимален. Братът се обърна и се отдалечи, но само за да вземе табуретка и да я донесе. В случай, че се умориш да стоиш права. После я остави на спокойствие. Най-скъпа Скрайб Върджин, кой се изправя незащитен пред врага, запита се тя. Когато отговорът изплува в главата й, стомахът й се сви на топка, някой с желание да бъде убит по време на изпълнение на дълга си. Ето кой. Може би щеше да е по-добре Лейла да го храни. Щеше да има по-малко усложнения. Не, нямаше да е така. Избраницата притежаваше невероятна красота, без каквито и да било дефекти. Да, той бе заявил, че не изпитва сексуално желание към никоя, но решимостта на един мъж можеше да бъде поставена на сериозно изпитание от жена, която изглежда по този начин. А подобна реакция би го убила. Нолан беше по-добра за него. Да, точно така. Тя щеше да се погрижи за потребността му. Докато продължаваше да разсъждава, фактът, че мисълта как той се възползва от шията на друга предизвика у нея необичайен гняв, не беше нещо, което желаеше да анализира твърде обстойно. 27. Трол се събуди в безтегловност.
Не виждаше, не чуваше и не чувстваше тялото си, като че обгръщащата го тъмнина го беше превела във вечността. О, значи, това било Дънт, помисли си. Пълната противоположност на укъпаното от светлина небитие. Сенчесто място, където прегрешилите на земята биваха заключвани завинаги. Това беше адът на Омега и наистина беше горещо. В корема му бушуваше пожар. Не, грешиш. Онзи лесър беше прострелян и отгоре. На поле сражението трябва да имало и още някой. Сетивата на Трол бързо се пробудиха и изтласкаха празнотата, като че ли слънце огря пейзажа, но той внимаваше да не променя ритъма на дишането си и да не помръдва, мъжът не беше никой от побратимите му. Същото въжеше и за втория, който се обади. За какво говориш? Когато отидох, за да го наръгам и да го пратя обратно при Омега, той беше надупчен от много куршуми, някои от които биха могли да са изстреляни единствено от високо. Казвам ти, че темето и раменете му бяха направени на нищо. Някое от момчетата да е било там горе. Не, доколкото знам. Намеси се и трети глас. Не. Всички бяхме долу. Някой друг е свършил работата. Тор го простреля няколко пъти, но това със сигурност не беше достатъчно. Тихо. Гостът ни се събуди. След като разкриха преструвката му, Трол отвори очи. О, да. Не се намираше в Дънт, но беше близо, по край стените на помещението, в което лежеше, се беше подредило цялото братство на черния кинжал. С тях имаше и други, очевидно войници, както и онази жена, която уби Бладлетър. Присъстваше и великият сляп крал. Трол се съсредоточи върху рот. Мъжът носеше тъмни очила, но въпреки това унищожителният поглед зад стъклата им беше силно натрапчив. Най-важният вампир на планетата беше страховит боец. Притежаваше умения на изкусен стратег и хладнокръвие на палач, а тялото му беше достатъчно силно, че да му служи и за двете. Славата му не беше случайна. Корси бе избрал много опасен противник. Кралят пристъпи към леглото. Хирурзите ми спасиха живота ти. Не се съмнявам в това, произнесе дрезгаво Трол. Най-скъпа Скрайб Върджин, гърлото го болеше ужасно. Както аз виждам нещата, при нормални обстоятелства един достоен мъж би проявил благодарност. Но като се има предвид на кого сътрудничиш, нормалните правила не важат. Трол преглътна няколко пъти. Предан съм първо. И единствено на семейството си. Чудно семейство, промърмори Вишас. Говоря за кръвните си роднини. За моята обичана сестра. Мислех, че тя е мъртва. Трол хвърли гневен поглед към боеца. Така е. Кралят се намеси помежду им. Дрън-дрън. Ето каква е договорката. Когато си достатъчно добре, ще бъдеш освободен да си вървиш и да уведомиш света, че аз и момчетата ми сме състрадателни и справедливи като майка Тереза, без значение кой е шефът ти. Беше. Без значение. Важното е, че няма да те разкъсаме на парчета. Освен ако не вършиш простоти, намеси се ви. Кралят стрелна брата с поглед. Стига да се държиш подобаващо. Дори ще ти доведем някой да те нахрани. Колкото по-скоро си тръгнеш от тук, толкова по-добре. А ако пожелая да се бие редом с вас? Вишас се изплю на пода. Не приемаме предатели. Рот се извърна рязко. Ви, затваряй си проклетата уста. Или ще те изхвърля в коридора. Вишас, син на Бладлетър, не беше от мъжете, към които някой можеше да се отнася така. Очевидно, с изключение на Рот. В този случай братът с татуировки по лицето, репутация на перверзник и смъртоносна рука изпълни точно каквото му се каза. Замълча. Което говореше много за авторитета на род, цели томове. Кралят се обърна отново към Трол. Не бих възразил да науча кой те намушка. Кореспондент, род разшири ноздри. И те остави да умреш. Да. В известен смисъл все още не му се вярваше. Което го правеше глупак. Да. Точно така постъпи. Тази ли е причината изведнъж да станеш лоялен на кръвните си роднини? Не. Така е от край време. Рот скръсти ръце пред гърдите си. Истината ли говориш? Винаги. Добре е, че ги напускаш в този момент, синко. Шайката копелета разритват гнездо на стършели и последствията от това няма да им се разминат. Честно, аз. Няма какво да кажа, което вече да не знаете. Рот се засмя леко. Дипломат. Вишас отново не се стърпя. По-скоро мърша.
Род вдигна рязко ръка и черният диамант на кралския пръстен проблесна. Някой да изведе този остатник от тук или аз ще го сторя. Тръгвам си, по дяволите. След като братът излезе, кралят потърка чело. Добре. Достатъчно приказки. Изглеждаш ужасно. Къде е Лейла? Трола поклати глава. Не се нуждае от кръв. Глупости. Няма да умреш, докато си под нашите грижи, такор да ни обвини в убийството ти. Няма да му предоставя такъв вид оръжие. Кралят се обърна към вратата, а Тролчак сега забеляза, че до него седеше куче с повод, който Рот хвана, преди да тръгне. Наистина ли беше сляп? Не е нужно да казвам, че процесът ще бъде наблюдаван. О, здравей, избранице! Мозъкът на Трол напълно отказа да функционира заради видението, влязло в помещението. Истинско. Видение. Висока, с светли очи и коса и облечена в бяла роба. Истинска избраница. Каква красавица само, помисли си. Слънчев изгрев, който живееше и дишаше. Чудо. И не беше сама, както подобаваше на такова съкровище. До нея Фюри, син на Агъни, представляваше истинска защитна стена, а лицето му беше така намръщено и напрегнато, сякаш тя му принадлежеше. Дори държеше в ръка черен кинжал, макар че той беше дискретно притиснат към бедрото му, без съмнение, за да не бъде забелязан от жената и тя да се притесни. Ще ви оставя, обяви Рот. Но на твое място бих мирувал. Момчетата ми си падат малко нервни. След като великият сляп крал излезе заедно с кучето си, Трол остана сам с братята, войниците. И жената. Когато пристъпи в помещението, усмивката й беше като извор на покой и женственост, попаднал в свирепия капан на войната и смъртта. И ако не лежеше, той би паднал на колене в знак на благоговение. Мина толкова време, откакто за последно се беше озовавал близо до такава жена. Вярно, че вече беше привикнал към уличниците и проститутките, с които се отнасяше като с дами просто по навик, а не по друга причина. Очите му се насълзиха. Напомняше му за сестра му, каквато би била. Фюри пристъпи пред нея, с което закри гледката, наведе се и долепи устни до ухото му. Стисна бицепса му, докато болката не стана нетърпима, и произнесе бавно. Възбудиш ли се, ще те кастрирам в мига, щом тя излезе. Е, от това по-ясно казано, здраве му кажи. Бърз оглед на стаята показа, че Фюри не е единственият, готов да му скочи. Останалите братя щяха да се боричкат за парчета от мъртвото му тяло, ако се възбудеше. След като се изправи в пълния си ръст, Фюри се усмихна на жената, сякаш не се бе случило абсолютно нищо тревожно. Този войник е много благодарен, задето му даряваш кръвта си, избранице. Нали така? Загубеняка остана неизказано. А хватката, стегнала се отново около ръката на длакътя на Трол, беше прикрита и болезнена. Изключително благодарен съм, потвърди той. При тези му думи избраницата се усмихна на Трол и спря дъха му. Ако мога да съм от полза поне мъничко на достоен мъж като вас, значи, съм благословена. Няма по-велико дело в полза на расата ни от преследването на врага. Мога да се сетя поне за още едно, промърмори някой под нос. Фюри направи знак да се приближи към леглото, а Трол беше в състояние единствено да се взира нагоре към нея. Сърцето му не можеше да реши дали да продължи да бие, или да спре напълно. И докато се мъчеше да си представи какъв би бил вкусът ти, се постара да не облизва устни. Със сигурност това би се причислило към списъка с забранени действия. Също така настоятелно напомни на члена си да остане отпуснат, ако не искаше да изгуби двамата си най-добри приятели. Не съм достоен за теб, прошепна Трол. Абсолютно вярно, изръмжа някой. Избраницата се намръщи през рамо. О, не може да не е. Всеки, вдигнал смело кинжал срещу лесарите, е достоен. Тя отново погледна към него. Господине, готов ли сте за мен? О! По дяволите! Думите й повлияха директно на члена му. Той мигом се вдигна и поиска своето. Трол затвори очи и се помоли за издръжливост. И за лошо прицелване от страна на братята. Но за никой от двете нямаше голяма вероятност. Китката й се намираше близо до устните му. Успяваше да я подуши. Отвори рязко очи и зърна деликатната вена достатъчно близо, че да може да впие зъби в нея. Дано милостивата скрайб върджин го спасеше, но единствената мисъл в главата му беше да протегне ръка и да погали гладката кожа на лицето й. Острието на черен кинжал принуди ръката му да се върне на мястото си.
без докосвания, нареди мрачно Фюри. Е, ако само това беше разтревожило брата, очевидно проблемът под кръста не беше засечен. Но надали би го укрил при докосване. Така че без докосване го устройваше напълно. Легнал в леглото, Тор се събуди с мисълта, че е малко рано за сън. Не беше ли редно да е навън и да се бие? Защо? Незабавно доведете Лейла, прозвуча мъжки глас. Не можем да оперираме, докато кръвното налягане е толкова високо. За какво ли ставаше дума, зачуди се Тор. Чие кръвно налягане без лоши показатели? Ще дойде възможно най-бързо, прозвуча далечен отговор. За него ли говореха? Не, нямаше начин. Отвори очи и висящата право над лицето му лампа изясни нещата. Не се намираше в спалнята си, лежеше в клиниката на тренировъчния център. И наистина говореха за него. Изведнъж си припомни всичко. Как излезе иззад контейнера за буклук. Тялото му бе надупчено от куршуми, докато вървеше напред към дъжда от куршуми. Самият той не спря да стреля, докато не се озова пред стълполилото се вонящо тяло на убиеца. След това се олюля напред-назад като прът, забит плитко в земята. После всичко около него изчезна. Със стон се помъчи да се надигне, но дланите му се плъзнаха по носилката. Красивата мутра на Манело се появи в полезрението му и замести ярката светлина. Виж му само изражението. Мръсникът изглеждаше, сякаш току-що някой му е подарил билет за Дисниленд. Изненада? Не би трябвало да си в съзнание. Толкова ли е зле? Може би малко по-зле. Не се засягай, но къде ти беше умът, по дяволите? Добрият хирург се обърна, втурна се към вратата и подаде глава в коридора. Лейла ни е нужна тук. Незабавно. Последва някакъв разговор, но той не успя да долови и дума от него. Въпреки силната болка тялото му имаше непоколебимо мнение по въпроса кой трябваше да го храни и според него, независимо колко прекрасна беше избраницата, това нямаше да е тя. Шокира се, когато осъзна защо. Желаеше Нолан. Макар да не беше честно. Аз ще го направя. Аз ще се погрижа за него. При звука на гласа и Тор стисна зъби и почувства как го изпълва вълнение. Обърна глава и хвърли поглед над масата на колелца с подредени върху нея инструменти. И ето я и нея, застанала напълно неподвижно в далечния ъгъл с вдигната качулка и ръце, скрити в рукавите на робота. В мига щом я зърна, кучешките му зъби се удължиха, а тялото му сякаш изпълни собствената му кожа, остатъчната вцепененост изчезна и отстъпи място на какви ли не усещания, болка в страни на шията му, в ребрата и подмишницата, напрежение във върховете на кучешките му зъби, като че вече ги беше впил, глад в стомаха, за нея. Купнеш в члена, за нея. Подяволите! Бързо прикри ерекцията си, като дръпна хирургическия чершав и го разстла върху таза си. Добре, едва ли ще ти е възможно да седнеш, промърмори Мани. Така ли? О, хей, виж това. Дойде време за втората изненада за лекаря. Симпатяга, но се държеше като истински тъп човек, щом опреше до хранене. При толкова силен глад за тази определена жена Тор се беше превърнал в супермен, способен да повдигне хамър от лежанка, докато със свободната си ръка жонглира с някой и друг смарт. Единствено се тревожеше за Нолан. Последния път провалът беше катастрофален. Но тя само му кимна от другия край на помещението, като че беше наясно точно какво го тревожи и въпреки това готова да направи нужното. По някаква причина куражът и предизвика парене в очите му. Остави ни насаме, поръча на хирурга, без да го поглежда. И не пускай никого, преди да съм ви повикал. Ругът ни. Сумтене. Които той пренебрегна. И когато най-накрая чу вратата да се хлопва, си наложи да поеме твърд контрол над инстинктите си. Осъзнаването, че е насаме с нея, слагаше юзди на потребността му да се храни. Нямаше да допусне отново да я нарани или оплаши. Точка по въпроса. Тънкият глас на Нолан наруши тишината. Кървиш ужасно много. О, Боже, явно още не го бяха почистили. Изглежда по-зле, отколкото е. Значи, трябва да си мъртъв. Той се засмя леко. После по-силно и предположи, че кръвозагубата бе причината за цялото това кикотене, защото нямаше абсолютно нищо смешно. Потърка лице и оцели открита рана, което го принуди да легне обратно, а това го накара да се запита дали не беше наистина в беда. Колко ли куршума имаше в тялото му? Колко близо бе до смъртта? Не се засягай, но къде ти беше умът, по дяволите?
Разтърси глава, за да прогони тези мисли, протегна ръка и я призова. Докато тя се приближаваше, накуцването й беше особено ясно изразено и щом достигна масата, опря хълбок в ръба й, като че кракът й създаваше проблеми. Нека ти подам стол, предложи той и понечи да стане. Деликатната й ръка го спря. Сама ще си взема. Докато я наблюдаваше как куцука към другия край на помещението, стана му повече от ясно, че тя изпитва болка. Колко дълго стои права? Известно време. Трябваше да си тръгнеш. Но Лан избута една табуретка на колелца до него и въздъхна, когато тя пое тежестта от краката й. Не и преди да се убедя, че си у дома в безопасност. Казаха, че си излязъл насред дъжд от куршуми. Боже, щеше му се да можеше да види очите й. Не е първият случай, при който постъпвам глупаво. Нима това правеше нещата по-приемливи, идиот. Не искам да умираш, прошепна тя. Дявол да го вземе. Прочувствените й думи го накараха да изпита объркване. В отново обгърналата ги тишина той се вгледа в сянката, която хвърляше качулката й, замислен за онзи миг, когато напусна прикритието на контейнера за буклук. После потъна още по-дълбоко в спомени. Знаеш ли какво? Бях ти бесен с години. Тя явно се стресна и той смекчи тона си. Просто не можех да повярвам какво си причини сама. Ние тримата стигнахме толкова далече, ти, аз и Дариас. Превърнахме се в един вид семейство и струва ми се, винаги съм мислил, че по някакъв начин ни предаде. Но сега, след като изгубих всичко, което имах, разбирам причината. Наистина я разбирам. Тя наведе глава. О, Тормент! Той се протегна и обгърна дланта и със своята. Но в следващия миг забеляза, че е окървавен и мръсен, ужасяващ контраст спрямо чистотата на нейната кожа. Когато понечи да отдръпне ръка, тя го спря и я задържа в своята. Тор прочисти гърло. Да, струва ми се, че разбирам защо постъпи така. В онзи момент не си можела да видиш никого освен себе си. Целта ти не е била да нараниш околните. С това си сложила край на своето собствено страдание, защото просто не си можела да го понесеш и минута повече. Настъпи дълъг миг на тишина и после тя промълви тихо. Когато излезе насред летящите куршуми тази нощ, какво се опитваше да? Беше свързано единствено с битката. Наистина ли? Да. Просто си върших работата. Ако се съди по реакцията на братята, те явно мислят, че това не представлява част от задълженията ти. Той вдигна нагоре очи и долови отраженията им в неръждаемата стомана по периферията на операционната лампа, той, налегло и кървящ, тя, свита и скрита под качулка. Телата им бяха изкривени, нагънати, усукани и безформени заради неравната повърхност, но образите им бяха точни в много отношения, съдбата бе превърнала и двама им в гротескни фигури. Интересно, но ръцете им се сключваха точно на мястото, където отражението беше най-ясно и реалистично. Мразех се заради онова, което ти причиних с нощи, изламоти той. Знам, но това не е причина да се самоубиваш. Наистина, нещо друго му даваше достатъчен повод за такова нещо. Внезапно Нолан свали качулката си и той мигом устреми поглед към шията й. Дявол да го вземе, купнееше за вената й, онази, минаваща толкова близо до повърхността на кожата. Времето за бъбрене приключи. Гладът се върна и не ставаше дума само за биология. Искаше отново да се притисне към плътта й, да поглъща от нея не просто за да излекува раните си, а защото харесваше вкуса и усещането за кожата и до устните му и начина, по който зъбите му проникваха дълбоко и му позволяваха да поеме част от нея в себе си. Добре, може би малко послъга за дъжда от куршуми. Наистина се мразеше искрено, задето я нарани, но с това не се изчерпваше причината да се изложи на цялото това улово. Истината беше, че тя пробуждаше нещо у него, а тези чувства задействаха механизъм, който беше ръждясал и разнебитен заради липсата на употреба. Това го ужасяваше. Тя го ужасяваше. И въпреки това сега, докато наблюдаваше напрегнатото й лице, изпитваше задоволство, че се прибра жив от онази пряка. Щастлив съм, че още съм тук. Последвалата въздишка показа искреното й облегчение. Присъствието ти е утеха за не един и съществуването ти на този свят е важно. Изключително значим си. Той се засмя стеснително. Надценяваш ме. Ти се подценяваш. И аз чувствам същото, прошепна той. Моля.
Знаеш отлично какво имам предвид. Той подсили думите си, като стисна ръката й, а когато тя не отвърна, добави: радвам се, че си тук. Аз се радвам, че ти си тук. Това е истинско чудо. Да, вероятно беше права. Нямаше представа как му се размина. Не носеше бронезащитна жилетка. Може би в късмета му настъпваше обрат. За съжаление, малко късно. Вперил поглед в нея, той обхождаше с очи прекрасните й черти, от гълъбово-сивите й очи до розовите устни. И елегантната шия, и пулса под фината й кожа. Внезапно погледът й се отправи към устата му. Да, произнесе тя. Сега ще те нахраня. В тялото му закипя необуздана сила, тласната за му нагоре и чак прекали с решаването на проблема на хирурга с кръвното налягане. Но все така съществуваше забранена територия. Онази част от него, която желаеше разни неща от Нолан, неща, които тя не би се чувствала комфортно да върши с когото и да било. Такива, свързани с стореното от него под душа и в леглото му в дневните часове. Нямаше да излезе на повърхността тук. И без друго съзнанието и душата му не проявяваха интерес към нищо от това, което беше още една причина тя да е подходяща за него. Лейла сигурно би се погрижила и за другите нужди на тялото му, докато Нолан не би сторила такова нещо. Съществуваха и по-лоши начини, по които можеше да предаде своята шелан, от това да желае нещо недостижимо. Поне фактът, че беше с Нолан, и благодарение на неговия самоконтрол, тези импулси щяха да си останат само фантазия. Безобидна неосъществена фантазия, включваща мастурбация, която нямаше по-голямо значение за него от порното в интернет. Господ да ти е на помощ, обади се вътрешен глас, ако някога тя също те пожелае. Наистина. Но всичко у нея подсказваше, че това със сигурност нямаше да се случи. Той произнесе гърлено. Не бързам. И знай едно. Този път осветлението ще остане включено и ще поема от китката ти само количеството, което си склонна да ми предоставиш. 28. Седнала до Торменд, Нолан се чу отново да произнася. Да. Най-скъпа Скрайб Върджин, помежду им нещо се беше променило. В заредения с напрежение въздух, обгръщащ телата им, се носеше топлина, а електрическият заряд загряваше кожата и отвътре. Усещането беше напълно различно, отколкото, докато се намираше заедно с него в тъмнината на килера и се бореше с вечната задушаваща хватка на миналото си. Торменд изруга тихо. По дяволите, първо трябваше да ги накарам да ме почистят. Като че не представляваше нищо повече от кухненски плод, върху който някой е разсипал нещо, или пък дреха, нуждаеща се от изпиране. Тя се намръщи. Не ме е грижа как изглеждаш. Дъхът ти и ударите на сърцето са онова, което има значение за мен. Много ниски стандарти имаш за мъжете. Нямам никакви стандарти за мъжете. Ала що се отнася до теб, ако си в добро здраве и безопасност, ще съм спокойна. Дявол да го вземе, промърмори той. Наистина не те разбирам. Но ти вярвам. Това е самата истина. Загледана към долепените им една до друга длани, тя се замисли за казаното от него, когато говореше за миналото, за семейството, което тримата бяха създали по стечение на обстоятелствата в древната страна. И как тя го беше съсипала за всички им, включително за собствената си дъщеря. Вярно бе, че от край време гледаше на дареното и възкресяване като на възможност да се покае, задето сама отне живота си, но осъзна, че в действителност то служи и на други цели. Някога бе наранила този мъж, но също така бе дарена с възможността да му помогне. С това се изчерпваше един от фундаменталните принципи в делата на Скрайб Върджин. Кръгът се затваряше, за да съществува баланс. Но при условие, че тя изобщо можеше да му помогне. Завладяна от целта си, тя огледа тялото му или онова, което не беше покрито от хирургическия чершав. Гърдите му бяха подплатени с мускули, като от едната им страна имаше белег в форма на звезда, а коремът му беше стегнат и издаваше сила. Имаше множество натъртвания, за които не искаше да си представи от какво са били причинени, и няколко кръгли дупки, които я ужасиха. Но случващото се от кръста му надолу бе онова, което привлече погледа й. Той придържаше синия чершав на мястото му, все едно криеше нещо, а пред мишницата и ръката му се напрегнаха, когато тя погледна натам. Не се тревожи за това, произнесе гърлено той. Възбудене, помисли си тя. Нолан, хайде, погледни ме в очите. Не гледай там долу.
Температурата в помещението се покачи още повече, дотолкова, че тя се замисли дали да не свали робота. И внезапно, като че бе успял да прочете мислите й, тазът му се изви в дъга по начин, който беше чувствен. О, подяволите! Нолан, изобщо не бива да мислиш за това. Някакво странно предусещане закипя във вените й, замая главата и я накара да почувства лека слабост. Но в никакъв случай не смяташе да откаже да го нахрани. Нещо повече, желаеше да почувства устата му дори още по-силно. С тези мисли в ума си тя вдигна китка и я поднесе към устните му. Просъскването беше кратко, а впиването рязко, болката беше сладостна като обождане от стотици миниатюрни игли. И в следващия миг той вече засмукваше, влажната му топла уста се впи в плътта и започна да поема от нея ритмично. Той изстена. Откъсналият се от гърлото му стон издаваше наслада и това накара сърцето й да подскочи в гърдите и да забие още по-учестено. Топлина, потайна и всепоглъщаща, се разливаше под кожата й, разсъдъкът й се замъгляваше, а тялото й се отпускаше. Тормент, сякаш почувствал промяната у нея, изстена отново, проточи шия нагоре, гърдите му започнаха да се повдигат учестено, а от очите му се виждаше само бялото. И в следващия миг започна да издава меки звуци. Подобно смирение изобщо не хармонираше с впечатляващите му размери. Умолителното мъркане се откъсваше от гърлото му продължително и протяжно, редовано с преглъщане. При запалено осветление и при възможността да отдръпне ръката си, щом пожелае, паниката се прокрадна съвсем бегло у нея, преди да бъде напълно пропъдена. Лежащият до нея беше твърде много тормент, че да бъде оприличен с друг, и добре осветената и чиста стая нямаше нищо общо с онази изба, а мъжът беше истински вампир, у когото нямаше нищо дори далечно напомнящо за Синбад. Колкото повече се отпускаше тя, толкова по-ясно осъзнаваше случващото се. Сега тазът му се движеше непрестанно. Под чершафа, който тя скоро щеше да пере, тазът му правеше въртеливи движения. И при всяко такова движение коремът му се напрягаше, гърбът му се извиваше. А издаваните звуци ставаха по-силни. Той беше силно възбуден. Дори ужасяващо пострадало, тялото му беше готово да се съчетае, купнееше за това, ако можеше да се съди по движенията му. В началото тя не можа да си обясни изтръпването, обхванало тялото й, едновременното усещане за вцепененост и свръхчувствителност. Може би се дължеше на факта, че го храни два пъти в рамките на един ден. Но, не. Когато ръцете на Тормент отново притиснаха зоната между краката му, стана ясно, че възбудата му е жадна за внимание и се налагаше да й се посвети. Изпълнилото я електричество се завърна с още по-голяма сила, когато осъзна, че той се гали. Устните на Нолан се разтвориха леко, защото дишането й се затрудни, а топлината под робата й се съсредоточи в долната част на корема. Най-скъпа Скрайб Върджин, тя беше възбудена. За първи път в живота си. Сякаш прозрял мислите й, той прикова очи в нейните. В тях се четеше объркване. Излокобен мрак, който наподобяваше страх. Но също така имаше още от тази топлина. Толкова много. Срещнал погледа й, той отдели ръка от долната част на тялото си и я вдигна към нея. Когато докосна ръката й, не целеше да я задържи на място или да я възпре, а да погали нежно плътта й. Вече й беше невъзможно да диша. Но не я беше грижа. Плъзването на пръстите му по кожата й беше опияняващо и я тласкаше все по-близо към невидим пламък. Затвори очи и си позволи да отлети надалече от всякакви грижи и тревоги, докато вече не съществуваше нищо освен усещането на тялото й. Истината бе, че докато го хранеше, тя също се хранеше, най-съкровена частица от душата й получаваше нещо за пръв път в живота й. Накрая чу звук от облизване и разбра, че е приключил. Прииска й се да му каже да продължи. По-скоро да го умолява. Повдигна натежалите си клепачи, неспособна да фокусира погледа си, но това и се стори нещо напълно нормално. Светът беше потънал в мъгла, а също и съзнанието й, усещаше се лишена от кости, стечащ във вените и мети памук вместо мозък. Докато при Тормент беше тъкмо обратното. Той изглеждаше изопнат като струна, не само мускулите на бедрата му се бяха напрегнали, а цялото му тяло, от бицепсите до коремните плочки. Другата му ръка, тази, която галеше нея, се върна обратно при другата. Мисля, че е по-добре да си вървиш. Гласът му беше ужасно глух и тя се намръщи, докато се опитваше да разтълкува казаното.
Нещо лошо ли направих? Не, но съм на път. Той стисна ослепително белите си зъби, а тазът му се раздвижи нагоре-надолу под чершафа. Трябва да. Проклятие. И в този момент ти стана ясно. Нолан, моля те. Налага се. Не мога да се въздържам още дълго. Огромното му тяло беше така красиво в преживяваната агония. Въпреки факта, че беше окървавен, надупчен от куршуми и натъртен, имаше нещо безспорно сексапилно в начина, по който скърцаше с зъби и се извиваше на масата. За миг кошмарът ти, свързан с Симбата, заплаши да се пробуди, ужасът се мъчеше да завладее територии по периферията на съзнанието й, но в този момент Торментис стена и прехапа долната си устна, а удължените му бели кучешки зъби се впиха в меката розова плът. Не искам да си вървя, отговори сковано тя. Лицето му се изкриви, а от устните му се откъсна нова ругатня. Ако си до мен, ще станеш свидетел на голямо шоу. Ами, покажи ми. Това привлече вниманието му и той я стрелна с поглед, а тялото му замръзна неподвижно. Примигваше, без изобщо да помръдва. Ще се накарам да стигна до край. Знаеш ли какво означава това? Оргазъм? Избъбри бързо с суров тон. Благодаря на Скрайб Върджин за стола, помисли си Нолан. Защото при съчетаването на дрезгавия му глас с опияняващия аромат и възбуждащо притиснатите към слабините му длани дори здравият и крак не би успял да задържи малкото и килограми. Нолан, разбираш ли? Току-що пробудилата се част от нея беше онази, която отговори. Да, разбирам. Искам да гледам. Той поклати глава, като че готов да спори, но не добави нищо повече. Облегчи се, боецо, нареди му тя. О, подяволите! Веднага. След като тя го изкомандва, Тор усети да го връхлита желание да бъде подчинен. Под чершафа сви едното си коляно и разтворил широко бедра, обхвана здраво с ръка онова жизнено важно място, определящо го като мъж. Последвалото не подлежеше на описание. Галеше се под смачкания чершаф, въртеше таза си, притискаше го надолу, тялото му набираше инерция. О, какви звуци, накъсаното му дишане, стоновете му и скърцането на масата под него. Беше се превърнал в самец, завладян от конвулсиите на страстта. И нямаше връщане назад. За никого от двама им. По-бързо. По-голям натиск с ръцете, докато гръдният му кош не се изду до крайност, а тялото му не започна да изглежда по-скоро издялано, отколкото създадено от плът. В един и същ миг от устните му се откъсна проклятие, а долната част на тялото му се разтресе като от експлозия. Неговите спазми я накараха да притисне гърди и да задиша учестено, като че случващото се с него резонираше в нейното тяло. Що за чудо представляваше това? Тормент изглеждаше така, сякаш изпитваше болка, а не показваше признаци, че желая края на това изтезание. Дори го удължаваше, като движеше таза си още по-бързо. Докато не свърши. След финала единственият звук в помещението идваше от тяхното дишане, в началото шумно, а после все по-тихо и по-тихо, докато не се успокоиха. Повишената и чувствителност от шумя и отстъпи място на разума, същото се случи и с него. Отдръпна ръце от мястото под кръста си и тя видя влажно петно върху чершафа, което преди не беше там. Добре ли си? Попита я с дрезгав глас. Тя отвори уста. Гласът ти беше изчезнал и успя само да кимне. Сигурна ли си? Беше трудно да опише с думи онова, което изпитваше. Във всеки случай, категорично не се чувстваше застрашена. Но нещо с нея не беше съвсем наред. Беше едновременно напрегната и замаяна. Толкова съм. Объркана. От какво? Раните от куршуми в плътта му я накараха да поклати глава. Сега не беше моментът за разговори. Нека повикам лечителите. Трябва да се погрижат за теб. Ти си по-важна от това. Добре ли си? Ако се съдеше по упорито стиснатата му челюст, не се канеше да отстъпи. Без съмнение, ако тя тръгнеше да доведе хирурга, той щеше да я последва и да остави след себе си кървава диря, а в момента не можеше да си позволи такова прахосничество. Нолан вдигна рамене. Просто никога не съм очаквала да. Не каза нищо повече, осъзнала отново реалността на тяхната ситуация. Тази възбуда и удовлетворението, което той намери, бяха свързани с неговата Шелан. Тя го убеди, че Уелесандра е добре дошла помежду им, а той беше пределно ясен, че не желая никоя друга освен нея.
Макар да изглеждаше, сякаш Ноа не обектът на страстта му, най-вероятно просто беше проектирал върху нея образа на своята Шелан. Случилото се нямаше нищо общо с нея, което наистина не би трябвало да я засяга. Случи се точно онова, което тя му каза, че желае. Тогава защо чувстваше тази странна празнота? Съвсем добре съм. Тя го погледна право в очите. Кълна се. Сега позволяваш ли да повикам лечителите? Няма да мога да си поема въздух истински, докато не се погрижат за теб. Той присви очи, но накрая кимна. Добре. Тя се усмихна сковано и му обърна гръб. Тък му беше стигнала до вратата, и той проговори. Ноан. Да. Искам да ти върна услугата. Е, не я ли накара това да замръзне на място? Сърнето на Тор също замря за миг. Докато Ноан стоеше до вратата с гръб към него, Тор не можеше да повярва какво бе излязло от устата му, но беше самата истина и той беше твърдо решен да го изпълни. Знам, че ходиш в светилището, за да контролираш потребността си за кръв, продължи той. Но това едва ли е достатъчно. Не и тази нощ. Поех толкова много от теб през последните 24 часа. Тя не реагира, а той долови аромата и му се наложи да потисне стона си, надигнал се в отговор. Не беше убеден дали тя го осъзнаваше, но откликът на тялото й беше недвусмислен. То желаеше онова, което той можеше да му предложи. Отчаяно. Само че. Боже, в какво се забъркваше? Канеше се да храни друга освен своята Уелси. Господ да ми е на помощ, ако тя също ме пожелае. Не, не, не. Това нямаше нищо общо с секса. Ставаше дума той да се погрижи за нея, след като тя го бе хранила. Предлагаше само кръв, което без друго беше достатъчно смущаващо. Сигурен ли си в това? Обади се вътрешният му глас. Точно се канеше да го наругае, когато в главата му изплува шантавата лекция на Ласитър. Ти си жив. Тя не е. Това, че си се вкопчил в миналото, ги задържа в междувремието. Тор прочисти гърло. Съвсем сериозен съм. Искам сега аз да ти бъда в услуга. Става дума просто за биология. О, наистина ли? Намеси се същият глас. Майната ти. Моля. Попита Нолан и хвърли поглед през рамо звежди, хвръкнали чак до тавана. Страхотно, не говореше само на себе си. Чуй ме, ела, след като приключат да ме кърпят. Веднага след това ще се прибера в стаята си. Може да си по-тежко ранен, отколкото предполагаш. Не, такива неща са ми се случвали и преди. Много пъти. Тя вдигна качулката обратно на мястото й. Силите ти са ти нужни, за да се възстановиш. Ти ми даде повече от достатъчно и за двама ни. Ела с мен. Искам да кажа. По дяволите. Ела при мен. Последва дълга пауза. Ще повикам лечителя. Ноан напусна помещението, а той отпусна глава назад и когато тя се блъсна в твърдата възглавница, черепът му се разтресе. Усещането му хареса. И той го повтори. Манело влезе в операционната. Вие двамата приключихте ли тук? Тонът му не издаваше сарказъм и Тор би го оценил, ако току-що не му беше хрумнало, че бе свършил върху чершафа. Добре, да се захващаме за работа, здраве няко. Хирургът нахлузи чифт латексови ръкавици. Направихме рентгенови снимки, докато беше в безсъзнание, и се радвам да те уведомя, че в тялото ти има само два куршума. В гърдите и в рамото. Така че, ще ги отстраня, а после ще зашия всички входни и изходни рани. Лесна работа. Първо трябва да се почистя. Това е моя работа и довери ми се, разполагам с достатъчно дестилирана вода да отмия засъхналата кръв от теб и да ми остане да измия цяла кола. Да. Ами. Не говоря за такъв тип почистване. Намек, дискретен, колкото и свирване на гуми. Изражението на Манело премина от спокойно към сериозно професионално и стана ясно, че посланието е разбрано. Звучи разумно. Какво ще кажеш да ти подам чист чершав? Да, благодаря. Дявол да го вземе. Изчервяваше се. Или това, или е бил прострелян и в лицето и го забелязваше чак сега. Чистият чершав бе подаден и поет, без никой от мъжете да поглежда към другия, и после Манело се оказа изключително заед с намиращото се върху помощната маса на колелца, като проверяваше иглите, конците, ножиците и стерилните мърли, струпани отгоре. Невероятно как сексът превръщаше напълно зрели мъже в тинейджери. Тор се захвана със себе си, като нареди на еректиралия си член да се кротне.
За съжаление, той явно говореше друг език, защото оставаше твърд като железен лост. Може пък да беше глух. Вече обмисляше отново да замахне с юмрук. Хвърли мръсния чершав на пода и се покри с чист. Аз. Готов съм. Добрата новина беше, че не беше улучен в бедрата, така че Манело щеше да се придържа към областта над кръста. Добре, отговори лекарят и се върна до него. Мисля, че ще се справим само с местни упойки. Колкото по-малко медикаменти, толкова по-добре. Мисля да не те приспивам. Става ли? Не ме е грижа, докторе. Действай, както намираш заредно. Допада ми отношението ти. Ще започнем с раната в горната част на гърдите. Може да усетиш обождане. Мамка му. Съжалявам. Нищо не можеш да направиш по въпроса. Е, нищо друго, освен да грабне някой остър кол и да го прикове към масата. Манело се захвана за работа, а Тор затвори очи и се замисли за Нолан. След това не е нужно да оставам тук долу, нали? Ако беше човек, задължително. Но твоите рани вече заръстват. Боже, направо сте невероятни. Значи, веднага ще мога да се върна в имението. Да. Е, не точно веднага. Чу се издрънчаване, сякаш лекарът беше пуснал единия от куршумите в подноса. Мисля, че Мери първо искаше да си поговори с теб. Защо? Просто иска да се увери, че си добре. Тор съсредоточи поглед върху Манело. Защо? Осъзнаваш ли какъв късмет ли я си, че отърва кожата? Не се нуждая от някого, с когото да си поговоря, ако това имаш предвид. Виж, не искам да се меся. Добре съм. Тази нощ се остави да бъдеш прострелен. Рисковете на професията. Глупости. Не си добре и имаш нужда да поговориш с някого. Задник такъв. Докато произнасяше думите добре и поговориш, човешкият лекар направи знак за кавички във въздуха, въпреки факта, че пръстите му бяха заети да държат инструментите. Тор затвори в бесено очи. Виж, ще се видя с Мери, когато мога. Но веднага след тази процедура тук съм зает. В отговор хирургът изреди всякакви прилагателни, свързани с душевното здраве, примесени щедро с нецензурни думи. Тор остана съвършено безучастен към гнева му. 29. На изток, в района на фермите, граничещи с Колдуел, Зайфър седеше с мълчан на горното си легло. Определено не беше сам в сутерена, където се бяха настанили всички копелета. Тримата братовчеди също бяха там и всеки от тях можеше да започне разговор, но никой не продумваше. Почти не се движеха. А единственият звук, който се чуваше, беше шумът от мекото дърво, което той дялкаше с ножа си. Никой не спеше. Изгревът настъпваше и земята навлизаше под властта на светлината, мислите им бяха унили, а бремето от стореното от водача им тежеше на плещите им. Изобщо не беше необяснимо, че корна мушката каже сток от рол заради непокорството му. Нито пък беше трудно да се повярва, че нареди на останалите да изоставят побратима си, за да бъде открит полумъртъв от врага. И въпреки това някак си не можеше да го проумее. А очевидно същото важеше и за останалите. Трол от край време беше спойката, която свързваше групата, мъж с повече достоинство от всички тях, взети заедно. Исум, превърнал го в дясната ръка на кореспондент. Обикновено трол се намираше на предна линия, редом с неприветливия им и пресметлив главатар. Единствено неговият глас можеше да достигне до командващия. Е, поне в повечето случаи. Също така играеше ролята на преводач между тях и останалия свят. Той беше единственият с достъп до интернет, откри тази къща и се мъчеше да им намери жени от тяхната раса, от които да се хранят. Той координираше парите и прислугата. Също така беше напълно прав за необходимостта от съвременни технологии. Само че Кор се противопостави на идеята му и сега. Ако убийците не се бяха докопали до Тролов онази пряка, то като нищо братята можеха да го довършат просто в името на принципа. За главите на всички им скоро щеше да бъде определена цена. Беше само въпрос на време. Огледа изделаното от него и си каза, че е чист буклук. Не бе придобило по-голяма прилика с птица, отколкото, докато още беше дебела кленова пръчка. Истината беше, че нямаше ръцете на майстор, нито пък очите или душата. Това беше просто начин да запълва времето си, когато не спеше. Щеше му се наоколо да имаше някоя жена. Чукането беше най-големият му талант и той се славеше с това, че може да прекара часове между краката на жена, при това не в бездействие.
Със сигурност такова разсейване би му дошло добре. Хвърли парчето дърво до крака на леглото и огледа кинжала си. Така чист и остър, способен на много повече от дялкането на някаква окаяна птица. В началото не харесаше Трол. Мъжът се включи в бандата в една дъждовна нощ и изглеждаше толкова не на място, колкото и беше. Богаташко момче сред търговци на смърт, застанало пред Куптор, където без съмнение не би вързало и коня си. Те възненавидяха всеки сантиметър от него, от шапката му до лъснатите до блясък обувки. И после Кор ги накара да теглят клечки кой ще го бие пръв. Зайфър спечели и се усмихна, докато пукаше с кокълчетата на ръцете си, готов да сервира на шефа си мъжкото достоинство на своя противник върху сребърен поднос. Трол размахваше безпомощно ръце при първите няколко юмрука, стоварили се върху него, не си осигуряваше нужната защита и поемаше ударите с главата и гърдите си. Но много по-скоро, отколкото изобщо някой очакваше, нещо у него си дойде на мястото. Стойката му се промени без видима причина, вдигна гарда, а тялото му изпълни дрехите по съвсем различен начин. Обратът беше наистина невероятен. Зайфър продължи да се бие с младежа, като му нанасяше комбинация от удари, които изведнъж той започна да парира. И след известно време дори да им отвръща, докато на него не му се наложи да започне да полага повече усилия. Това Конте се учеше в движение, без да обръща внимание, че изисканите му дрехи се превърнаха в дрипи и подгизнаха от дъжда и собствената му кръв. По време на този първи бой, и на всеки следващ, той демонстрира невероятна способност да усвоява. Между първия понесен удар и момента, когато най-накрая се тръщна на земята в пълно изтощение, той напредна повече като боец, отколкото някои войници, прекарали с години във военния лагер на Бладлетър. Изправен над мъжа, Зайфър изплю кръвта от устата си. И после се наведе и му протегна ръката си. Контето имаше още много да се доказва, но по време на тази първа нощ не се изложи. Всъщност това никога и не се случи. Беше странно да чувства лоялност към някого от аристокрацията. Но Трол печелеше уважение отново и отново. И вече от дълго време беше един от тях. Макар че през тази нощ това можеше да приключи по няколко различни начина. Зайфър завъртя ножа си, а светлината от свещите, падаща върху острието, го правеше толкова красиво, както и когато биваше допряно от вътрешната страна на женско бедро. Кор използваше своя кинжал според предназначението му, да съсича, да ранява, да убива. Но каква мишена избра само? Като се имаше предвид всичко, което Трол правеше за тях, техният водач, подвластен на гнева си, им беше донесъл повече вреди, отколкото ползи. Неутоленият глад за кръв на Кор го правеше подвластен на настроенията му. А с неговия начин на мислене и амбициите, които имаше, комбинацията не беше добра. Нещо по гъделичка Зайфър по шията, един от паяците, които съжителстваха с тях, пробяга по кожата му. Той изви ръка назад и го унищожи с ругътня. Може би трябваше да се опита да поспи. Истината беше, че чакаше завръщането на Кор, но зората отдавна беше настъпила, а той не се прибра. Може би беше мъртъв, може братята да го бяха заловили съвсем сам там навън. А не беше изключено някоя от онези тайни срещи, които провеждаше с членовете на Глимерата, да не е протекла гладко. Зайфър установи с изненада, че не го беше грижа. Ако трябваше да е искрен, по-скоро се надяваше Кор никога вече да не се прибере. Това представляваше огромна промяна в мисленето му. Преди време в древната страна, когато бандата се събра за първи път, те бяха просто шайка наемници и всеки действаше сам за себе си. Бладлетър беше единственият, способен да ги обедини. Тази машина за убиване, на която липсваха каквито и да били милосърдие и желание да контролира импулсите си, беше най-суровият мъж, обувал някога войнишки ботуши, и всички те го следваха като символ на свободата и непобедимостта във войната. В крайна сметка за никого от тях нямаше изгледи някога да бъде приет в братството. С течение на времето обаче помежду им се бяха създали връзки. Без значение как Кор приемаше нещата, войниците, които се биеха под командването му, развиха чувство за лоялност един към друг. Което включваше дори бившия аристократ Трол. «Ще говориш ли с него?» Попита Сайфън от долното легло. Двамата с Сайфън деляха двоетажно легло от цяла вечност и Зайфър винаги беше отгоре. Същото важеше и за жените, те двамата образуваха добър екип. Сайфън не падаше по-долу от него, било в легло, на пода, до стена.
А и на бойното поле също. Да, ако се прибере. Ще го преживея, ако не го направи. Акцентът му беше много силен и преиначаваше сричките при изговаряне. Същото важеше и за братовчедите му. Той не биваше да постъпва така. Вярно. Не е нужно сам да се изправяш пред него. Не, аз имам грижата. Последвалото сумте не означаваше, че само да даде знак, ще получи подкрепа, и като нищо такава можеше да му е нужна. Кор беше точно толкова брутален като боец, колкото и като любовник. Проклети паяци, промърмори Зайфър и отново се перна по врата. Трябваше да предприемем нещо, обади се някой в полумрака. Беше Балтазар. Стаята се изпълни с възгласи на съгласие. Вече няма да стоим безучастни, обяви Зайфър. И ще предприемем нещо още сега. Стига проклетникът да се прибереше. А ако не го сториш, то нямаше да е, защото е размислил заради стореното. Не и кореспондент беше също така решителен като остриетата си. Едно нещо обаче беше ясно. Ако Трол бе мъртъв, Кор щеше да се сблъска с бунт. По дяволите, това можеше да се случи, дори и да оживееше. Никой не можеше да поставя главите им на дръвника само за да се добере до трона, защото не цени връзките помежду. Зайфър се фрасна по темето с такава сила, че някой подхвърли. Имаме бичове, ако предпочиташ. Влагата под лънта му го накара да я вдигне към очите си. Кръв. Червена кръв. Много. Дявол да го вземе, проклетата гадина явно го беше охапала. Вдигна и другата си ръка и провери мястото, като опипваше с пръсти. Една капка оцели китката му. Вдигна поглед към градите над главата си и следваща капка се озова на бузата му, след като се беше процедила през пукнатина в дървото. Скочи от леглото си с ножове в двете ръце, преди да я е последвала друга. Останалите мигом наскачаха, без да зададат дори един въпрос. Само видът му, готов за битка, вече ги беше изкарал от леглата и ми беше изострил вниманието им. Кървиш, прошепна Сайфън. Не е от мен. Идва от горния етаж. Зайфър вдиша с намерение да долови мириса, но единственото, което успя да подуши, беше застоялата и натрапчива воня на влажно подземие. Възможно ли е братството да ни е доставило кор? Попита някой на един дъх. До секунди пистолетите бяха подготвени, а към гърдите им бяха прикрепени брони. Аз тръгвам пръв, обяви Зайфър. Никой не се впусна в спор, но и без друго той вече се намираше на масивното стълбище и се изкачваше нагоре. Другите го последваха и макар общо да надвишаваха 450 кг, се придвижиха, без да издадат и звук, не се чу нито едно изскърцване на старата дървесина под натиска на ръцете или краката им. Или поне докато не стигнаха до върха. Най-горните три стъпала умишлено не бяха добре прикрепени, за да издадат евентуален опит за проникване. Той ги пропусна, като се дематериализира директно пред подсилената с стомана врата, монтирана в стоманена каса, а върху мазилката на стените бе прикована стоманена мрежа. Нямаше начин някой да влезе или да излезе безпроблемно. Внимателно отключи и натисна бравата. После открехна вратата на по-малко от сантиметър. Миризмата на прясна кръв изпълни ноздрите и синусите му. Беше така наситена, че почувства сладникавия и вкус в гърлото си. И разпозна източника. Беше кореспондент, но с него нямаше никой друг, не се долавяха зловонието на лесари, типичният за мъжките вампири мирис на силни подправки или жалката човешка смрад. Зайфър направи знак на останалите да изчакат. Те щяха да му спасят задника, ако носът му го беше подвел. Отвори вратата с рязко и безшумно движение и пристъпи в изкуствената тъмнина, осигурявана от капаците и завесите на прозорците. Отвъд покрития си с почупени плочки пот на кухнята и прашните дъски на коридора, в далечния край на дневната, окъпан от златистата светлина на свещите, Кор седеше в локва кръв. Все още беше облечен в бойните си дрехи, а косата и пистолетите му лежаха на пода до него. Краката му бяха протегнати напред, а голите му окървавени ръце бяха положени върху бедрата. Стискаше кинжал. Пробождаше се сам. Забиваше смъртоносното острие в мускулестите си силни ръце отново и отново, а кървящите рани бяха твърде много, че да бъдат преброени. Но не това беше шокиращото. Лицето му беше мокро от сълзи. Стичаха се по бузите му и капеха от челюстта и брадичката, за да се смесят с кръвта му. Чуваха се откъслечни думи, произнасяни с дрезга в гърлен глас. Проклет страхливец. Циврещ, безполезен страхливец. Престани. Престани.
постъпи с него, както се налагаше. Проклет страхливец! Очевидно и някой друг също се бе привързал към Трол. Нямаше спор, че водачът им изглеждаше жалък в болката и разкаянието си. Зайфър внимателно се върна обратно през вратата и я затвори. Какво става? Настоя Сайфън в тъмнината. Трябва да го оставим насаме. Значи, Кор е жив? Да. И е поразен от собствената си ръка, съвсем не без основание. Пролива кръвта си заради онзи, когато прониза така смъртоносно. Прозвуча одобрително мърморене, а после всички се обърнаха и слязоха по стълбите. Това вече беше някакво начало. Но му предстоеше да извърви дълъг път, за да си спечели обратно лоялността им. А и трябваше да узнаят какво се е случило с Трол. Седнал на твърдия пот в лаква от собствената си кръв, Кор беше разкъсван между обучението, получено от Бладлетър, и своето. Сърце по всяка вероятност. На неговата възраст му беше странно да установи, че всъщност разполага с такова, и му беше трудно да смята откритието си за благословия. По-скоро му изглеждаше като знак за провал. Бладлетър му бе разяснил ясно какво се иска от един добър войник и емоции, различни от гняв, мъст и кръвожадност, не фигурираха в списъка му. Верността беше нещо, което да изискваш от подчинените си, и ако не ти я предложат, ти лично се отърваваш от тях, също като от неизправни оръжия. Респект се дължеше единствено към силата на врага просто защото не ти трябва да бъдеш надвид заради факта, че си подценил противника. Любовта се свързваше единствено с придобиването и запазването на властта. Отново заби окървавеното острие в плътта си и изсъска заради болката в ръцете и краката, която замайваше главата му и караше сърцето му да прескача удари. Бликна прясна кръв и той се помоли чрез нея да изхвърли от тялото си това объркващо чувство на разкаяние, обзело го малко след като изостави Трол на земята. Как можа всичко да се обърка така? Началото на хаоса настъпи, когато не си тръгнал от онази пряка. След като отпрати мъжете си надалече от Трол, той възнамеряваше също да се махне. Но в крайна сметка се озова спотаил се на покрива на една от сградите, откъдето с кришум наблюдаваше войника си. Оправда се пред себе си с желанието си да се увери, че братството ще открие втория в командването му, а не обществото на лесарите, защото се нуждаеше от информация за братята. Само че беше наблюдавал как Трол се гърчи на асфалта и крайниците му се извиват под странни ъгли, докато търси облегчение от болката. Осъзнаването, че един гор двой недоведен до безпомощно състояние, го съкруши. Каква беше причината да му причини такова страдание? Изложен на поривите на вятъра, Кор проясни главата си и охлади яростта си. Това го накара да си даде сметка, че действията му го карат да се чувства зле. Непоносимо зле. Когато пристигнаха лесарите, той извади пистолета си, готов да защити същия онзи мъж, когато лично покуси. Но Трол нанесе страховит пръв удар. А после пристигнаха братята и действаха точно както предвиди той. Отърваха се от лесарите с лекота, след това вдигнаха Трол и го натовариха на задната седалка на черен автомобил. В този момент Кор си наложи да не следва джипа. И причината за решението му не беше с цел да изпълни плана, подтикнал го към предишните му действия. А защото в скривалището на братството Трол щеше да получи най-добрите медицински грижи. Както и да удумваха негодниците за прекомерната им привързаност към лукса, Кор беше наясно, че имаха на разположение най-добрите лекари и апаратура. Братята бяха лични гардове на краля, Рот не би се задоволил да им предостави нищо по-малко от най-доброто. Последваше ли ги с идеята да се вмъкне в имението им, можеше да го открият и да влязат в схватка, вместо да предложат на Трол грижите, от които се нуждаеше. Нямаше спор, че Кор остана настрани, ръководейки се от погрешна причина, неприемлива причина. Противно на цялото си обучение, той избра живота на Трол пред амбициите си. Гневът му го тласкаше в една посока, а разкаянието – в друга. И второто победи. Без съмнение Бладлетър се беше обърнал в гроба. Решението беше взето и той остана съкрушен сред шума на нощта, когато в улицата се разнесе стрелба, преди още автомобилът, натоварил Трол, да бе имал възможността да потегли. Настъпи кратко затишие, в което Кор успя да събере мислите си. И в следващия миг Тормент, син на Харм, се появи насред улицата, напускайки прикритието си, и се превърна в мишена за новопристигналата група лесари, докато самият той изпразваше пистолетите си в тях. Беше невъзможно да не изпита уважение.
Кор се намираше точно над убиеца, открил стрелба срещу брата. Дори след като куршумите на врага улучиха тормент, той продължи да стреля с двата си пистолета, решителен и напълно непоколебим. Един изстрел в главата и с него завинаги щеше да е свършено. Мотивиран от нещо, което отказваше да назове, Кор се хвърли по корем, примъкна се до корниза на сградата, протегна собственото си оръжие и изпразни пълнителя в един прикриващ се лесър, с което сложи край на всякаква възможност братът да бъде убит. Стори му се подходяща награда за проявата на такъв кураж. После се дематериализира далече от района и крачи по улиците на Колдуел с часове, а уроците, научени от Бладлетър, блъскаха по вътрешната му врата и настояваха да бъдат допуснати, за да унищожат всякакви тревоги, че постъпката му спрямо трона била нередна. Това обаче само усили разкаянието, което го тровеше и го караше да преосмисля отношенията си с войника. А също и с мъжа, когато някога наричаше баща. Идеята, че може да не е замесен от същото тесто като Бладлетър, не спираше да го гложди. Особено предвид сблъсъка с слепия крал, който устройваше за себе си и своите главорези. А за изпълнението на този план щеше да му е нужна сила, която не допускаше никаква милост. Всъщност, вече беше твърде късно за отстъпление, дори да го искаше, а случаят не беше такъв. Все още възнамеряваше да свали род от престола, по простата причина, че тронът принадлежеше на този, който можеше да го превземе, без значение какво гласяха древните закони или безсмислените традиции. Но когато опираше до войниците му и до втория в командването, отново се съсредоточи върху ръката си и за пореден път заби острието в плътта, като завъртя върха вътре, така че раната да е разкъсана и неравна, и достатъчно болезнена. Ставаше все по-трудно да открие незасегната кожа. Просъска през зъби и се помоли болката да достигне до самата му същност. Изпитваше потребност тя да пронижа емоциите му подобно на гласа на Бладлетър, за да му вдъхне сили и хладнокръвие, да проясни разсъдъка му. Не се получаваше обаче. Мъката в сърцето му само се удвои и направи още по-непоносимо предателството, извършено срещу един достоен мъж с добра душа, който му бе служил така вярно. Обагрен със собствената си кръв, потънал в собствената си мъка, Кор забиваше острието отново и отново в очакване да се появи старото и познато прояснение. И когато това не се случи, той осъзна, че ако някога му се отдадеше възможност, щеше да дари свободата на трол, и то завинаги.